Здравейте, аз съм Тото, а вие гледате При Тото, но точно преди да започне имам едно бързо изявление, а именно къде мога да се срещнем през месец декември с група Скандал. На 17-ти ви чакаме в Варна, в Мода Бар и на 23-ти, леле майко, не мога повярвам, че го кажа, на 23-ти сме в Враца, на площада. Очакваме ви там да си изкараме хубаво да пием по едно-две, знаете, аз, Чичо Лъчи, Дули Мати, банкет, парти, до сутринта. Очаквам ви на тия дати, а сега продължаваме с При Тото. Айде газ, Хаджи, давай, пускай. Здравейте, аз съм Тото, вие гледате При Тото в моя канал в YouTube. Абонирайте се сега, защото е умехта, без пари. Какво ви пука? Никой ви не иска пари. Днес мой гост, вие сте видяли кой, отгоре пише. Така че този път по-набързо, защото очевидно ми се разговаря много с него. Доколкото разбрах от една песен, че слуша много подкасти и ми е любопитно да видя как ще се държи в подкаст, дали му е готино на него, дали ще си изкара хум. Според мен ще разкаже много интересни истории. Както и да. Това момче, аз съм чул за него много отдавна беше за мене. Не знам дали чак пък толкова отдавна вече. Времето при мен минава по-странно. Знаех за него от Бате Пешо, Бобката, Марсо, Мърда, МБТ, МБТ и всички останали бях чувал за Файера. Разбира се, в последствие ми стана още по-ясно с МБП. Така че, абе, бива при Слави Трифонов. Какво ти пука, това не е важно. Важно, че днеска е при мен в При Тото, така че посрещнете си уния аплодисменти. Файер! Добре дошъл, Оги, Файер, Фире, как? Кажи ми как? Как ти е кеф, Оги. Може Оги? Да. Благодаря ти, брадър. Брадър, как ти? Чул съм отдавна за тебе. Сега в момента и така хубаво си го посля, братле, и така хубаво го направи успеха, който имаш в момента, че ми е много любопитно поради каква причина тогава си се запалил по това. С това искам да почнем, за да мога почнем да върнем още малко по-назад, да разбера как се случва тази работа. Но защо са запали ти по рапа? Изразяването ли е? Кое е? Ами, значи всичко започна буквално на шега. Първата песен я направих чисто и просто, защото много се кефих на един определен стил рап, който слушах, който не намирах в България в този момент тогава. 2014 година Каш. Беше това. И то беше не чисто толкова като звучене, колкото като текстове. Тоест аз исках да има малко повече музика за тренировки, за мотивация и така нататък. Нещо, което буквално първата песен, Hey City, ST се казва тя. Половината клип е в залата по Muay Thai, където тренирах. И тогава, когато я записвах, реално аз исках да направя нещо, което да е за моите приятели, с които тренираме, да си слушаме. Да. И нещо, което да пусна на треньора в залата и той да ми каже ево, нали? Защото аз от малък съм си израснал без баща и за мен винаги в залите треньора е бил като тая бащина фигура, нали? Която... Браво. Това го осъзнавам в последствие, нали? Тогава не съм го осъзнал, че е било така. Да. Но реално аз от треньора съм си търсил някакво одобрение. Тоест, искал това, си което... потупване по-рано. Точно, да. Браво. Това да направиш нещо и баща ти да ти каже браво, тате, нали? Такова. При мен това е било от треньора. И така започна всичко. Пуснахме я тази песен, Hey City, ST, направи мисля, че нещо от типа на 6-7 хиляди гледания за една седмица, което беше за тогава зверски много. В смисъл, първа песен да от нула. Но аз постарах, нали, тогава да се съберем всички. Даже едно приятел, че направи графит в квартала на една стена в Хайер София. Гранде от начало, бат. Смисъл... Да. Без да сме имали план да кажа сега, аз приемо ще ставам рапър. Как ще каже? Псевдонима какво беше? Fire. Да, от началото така си решил. А защо така си решил от началото? Освен, нали, връзката с... Тогава бачках в един фитнес и имаше един фет бърнър. Добре. Имаше един фет бърнър, който се казваше Fire и беше точно с Y. С Y, да. А мене в самия фитнес всички ми викаха фаерчето, защото съм огнян. Огнян огън, естествено, Fire, да. Имаше едно момче Ясен, на него викаха Клер, разбираш ли? Това никой е вързал на уяки метап. Да. И оттам тръгна Fire, че Фиренце. И си го изчанчил, защото си го видял на Fat Burner. Да, и защото тръгнах, писах го Fire. Да, верно е. Ходещ Fat Burner. И си го написал. И си го написах така, да. И реално това, което вие са хората, с които тогава излизахме, буквално са като, нали, някой като гледаш, като тия малки филмари и такова, но още от тогава
имах визия, нали, в, дори това, което пея, нали, в песента, нали, за залата, е за тренировките, да. И тия неща, не е за, нали, наркотици, пакети и някакви такива. Да ти кажа, има твърде много. Аз това го осъзнах с времето. Има твърде много от това послание и последните години, особено последния, предпоследния и последния албум, гледам да не да си славам някакъв филтър, ами по-скоро осъзнавам колко голямо влияние имаме върху малките. Когато дойде, примерно във Видин, бяхме на едно участие и дойде един баща с две деца на по 8-10 години и бащата ми стисна ръката и се разплака. Бащата, който беше примерно на 50. И каза, човек, нали ти ми промени децата, покрай твоята музика те почнаха да тренират, вика, един я беше по-пълничък, нали, свали килограми, учат, решиха, нали, да четат книги, интересуват се от история и такива неща. И, това ти е мейн гола на, на бъденето, на съществуването? Станов, не беше, не, не беше. А как и започваме, това ми е любопитно. Как си го открил това? Точно как, как се фокусира върху това? Ами, ще ти кажа така, бачкам, т.е. тренирам в една зала, в задигане на тежести и идва едно малко дете там. И в този момент аз си казах, за какво да не го накарам това дете да, да иска да, да фане книга, да чете, да, да види за историята не само на България, историята на света, история на изкуството, да фане да, да прочете някакви книги, да послуша някаква различна музика, нали, от масовото, което се слуша, да, да се върне назад, да послуша рок, блуз, дори нещо от класическата музика. Да го фана да тренира, да се интересува, нали, от... Защото мене това, което ме е предпазило, нали, от покрай мене винаги е имало това с наркотиците и с това, нали, покрай всеки един от нас, от нашето поколение, това е присъства. И това, което ме е опазило мене, нали, да не, да не се занимавам, смисъл да, да взимам дори наркотици, което е най-началната фаза, е залата. Аз винаги съм бил изпълнен, нали, с мисълта за тренировка. Тоест, събуждам се днес и кам, днес имам тренировка. И някакът ми каза, дай да ходим да правим еди какво си е, що си, аз казвам, не, утре имам тренировка също и трябва съм на линия. Да, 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 да. И при малките за мен, аз затова толкова много и наблягам на това нещо, защото осъзнавам, че колкото повече са ангажирани те с някаква полезна активност, толкова по-малко ще мислят за глупости. Да, колкото повече така, имат, и като цяло гледам да ги, да им влияя да живеят повече истинския живот, защото ние като бяхме на тяхната възраст, при мен, примерно, смартфона влезе, може би, да кажем да съм имал смартфон 9-ти клас, за пръв път. И то беше толкова смарт, че едно G, примерно, дет не можеше да зареди нищо в интернет. Да. И ако съм правил нещо на социална мрежа, е било вкъщи, примерно, на лаптопа вечерта, като стане време. Докато при тях сега е от ранна детска възраст, те имат Инстаграм и качват снимки, копират, нали, това, което правят големите и губят то готиния период, в който трябва да си преживееш, да си натрупаш, нали, тоя и умствен, и социален багаж, който е от, от случки, а те някакси все едно ги правят, нали, за, за другите хора. Докато ние едно време не сме го мислили така. Мисъл, дай сега да ходим, примерно, да мятаме яйца от балкона и да се снимаме, нали, да видят другите. В смисъл, тогава сме искали да мятаме яйца, да, за да го преживеем, да ни подгони някой, да ни набият и да си научим урока, нали. Но е било чисто е така. Времето, за което говориш, разпределението с смартфона и с социалните мрежи, просто се е обърнал. Както ти си имал ония един час накрая, ако остане време за интернет, социален живот, сега се е обърнал. Сега те са нон-стоп в този живот, а вечер преди да легнат, ако е останало някакво време за истинския им живот. Да. И истинския им живот се превръща все повече в когато сънуваме, защото няма, няма телефон. Добре, знаеш какво? От тия работи, които чувам, ми е любопитно, е сега вече да отидем назад, за да разбера защо така, братле. От какво семейство си? Абсолютно нормално семейство. Първо, откъде си, брадър? София. А, от кой квартал? Иван Вазов. Това е до, до Южния парк. Да. Да. Като цяло там съм си израснал между НДК и Южния парк, тия, тия улици. Абсолютно нормално семейство. Не мога да кажа, че сме били бедни, защото това ще бъде обида към хората, към които са... Родители, да. Не, и към хората, които са приемал в Африка и в етия части на света, защото това е за мен бедност, нали? Но не мога да кажа, че сме били примерно и средна класа. Тоест, да.
майка ми не веднъж съм я виждал примерно да плаче с кадот, примерно сметките, защото трябва да избере, нали, дали да плати сметките, дали да купи нещо за ядене и така нататък. И това е било във възраст, която аз съм бил много малък. В смисъл толкова малък, че примерно до четвърти клас или нещо е такова, в което аз не мога да хвана, примерно да отида да работя нещо. И нали винаги съм ходил при нея, мамо, нали, какво да направя, дай нали нещо да, да измисля, да ти помагам. Даже съм от малък, нали, защото тя ме мъкнеше навсякъде. Тя работеше в едно радио, аз като съм се родил. Буквално от тогава съм с нея. В студиото тя води предаване и аз съм отдолу. Значи сега си окей. Буквално, да. Сега си окей. Само, че си на маста, то път си над нея. А преди съм бил под, да. В кое радио? Радио 99 се е казвало. То е изчезнало, е, да, 90-те, но 90-те е било от най-популярните. И тя, какво е водещ? Имало е на едно предаване. Да, в нас имаме касетки. Даже има, примерно, интервюта с Христо Стоичков. Е, аз искам да имам. Да, да, смисъл с много популярни хора, нали, по това време. Това ми обяснява едно нещо, за което говорим по-натам. Да. Но това ми го обяснява много добре. Мисля, че сеща за какво говоря, но ми го... Това ми обяснява много добре следващата ситуация, по-натам. Но за зрителя трябва да стигнем до там, знаеш как е. Реално, това, което, нали, ме пита, на по-нормално семейство, израснал съм с майка ми и баба ми. А баща ти къде? Баща ми почина, когато бях на 10, четвърти клас, а до тогава сме се виждали, примерно, веднъж на 3 месеца. Веднъж на 3 месеца? Нещо е такова, да. Заради работа или раздяло на родители? Не, никога не са живяли заедно като цяло. От раждането ти искаш да кажеш? Да, никога. И се е случвало, примерно, звъни ми веднъж на няколко месеца, днес ще взема от училище, отиваме, примерно, взима ми една питка с кебабче и това ми е, и до ден днешен, като си взимам постоянно, нали, където ходим някъде, аз викам питка с кебабче и някой вика, нали, няма ли да си вземеш нещо, нали, да, да. Съем ресторант, такова мене, това си ми е някакъв спомен, нали, такъв хубав. И това е смисъл. Като майка ми и баба ми постоянно имаха караници някакви, нали, в детството. И от малък това е... А тя е майката на майка ти, нали? Да. Баба ми, да. Защото викам, не знаеш, че има такива случаи, дето живеят на бащата. Не. И според мен това е, аз така си го обяснявам, това е зародило и тоя дух, такъв, тоя хъс в мене и това желание, нали, да искам да в Бургас имате една хубава дума, да издрапаш. Буквално да издрапаш, защото е било наистина... тя в последствие майка ми се и разболя, нали, от рак. И тогава вече пълната отговорност падна върху мене. В смисъл, аз се грижих за нея. От 14 годишен натам. Тя беше постоянно, нали, химиотерапия, операции всяка година. И реално тинейджърството, което имаха моите приятели, аз го нямах. Излизаме, примерно, лятото и 9 часа трябва да ходим към поликлиниката, примерно, да ни слагат инжекция. И аз не мога да им кажа, защото аз крия, че майка ми е болна. Искам да им кажа, защото че ме разпитват. Аз тогава съм... В смисъл, в тази възраст това ти е някакъв много... много така болна тема, която не искаш, нали, другите да знаят и да чувъркат там. Сега, примерно, нямам никакъв проблем да говоря, защото съм го израснал. Но тогава, когато се оформяш, нали, като организъм буквално. И да кажем, нали, всички сме събрали в квартала, в градинката, такова, музики, глупости. И аз 9 часа им казвам, аз трябва да си тръм. И те всички, вечерен час, еди, какво си, нали, се подиграт и не мога да им кажеш, нали, не мога да им обясниш. Те не... И те си остават, нали, до по-късно и такова, аз се прибирам, трябва да я водя до поликлиниката, следващата сутрин ставаме рано, химиотерапия и така нататък. Не го пожелавам на никой да го минава това нещо в такава възраст, но ако някой ме пита дали бих го премахнал, нали, като случка от живота си, не бих. Защото това ме кали супер много и ме пречупи. До тогава, примерно, съм бил според мен много лабилен. Това нещо те пречупва по такъв начин, че просто знаеш, че нямаш друг изход. Трябва да буташ напред и буквално тя първия път, като влезе в болница, аз съм бил 8-ми клас тогава, точно бях станал 8-ми клас, 7-ми срещу 8-ми, и ми беше оставила едно писмо, един вид прощално писмо. Въпреки, че след това, нали, имахме още 6 години, в които тя се бореше с това нещо, но тя беше приела, че от този момент нататък е обратно броене. И колкото успеем да изкараме заедно, е дар от Бога, нали.
И аз в този момент, като го прочетох, нали, това писмо, беше ми написала там типичните неща, дет майка, нали, кана на тинейджър, не си остави разхвърлена стаята, слушай баба ти, е такива неща. И аз тогава, това е може би последния път, в който съм ревал за, нали, покрай тия нейните неща. Тогава се разървах, стана ми супер тъпо. И оттам нататък железен. В смисъл, където и да сме ходили, каквото и да е ставало, болници, това, аз го приемам, нали, всичко като нещо нормално и постоянно ми повтарям, се пребориш. И много хора казаха, нали, че и остава много по-малко от това, което тя преживя. Аз съм доволен, че имахме тия години след... Ой, ти си сам ли, бе, братко? Да. Не, вече не съм сам. Бях сам. Сега си имам си човек до мене, на който съм много благодарен, че е до мене. Защото макар и преди това да не съм бил сам от гледна точка на това, че съм си имал, нали, приятелите, когато се прибереш в къщи, нали, си и нямаш някой, нали, който да чувстваш като дом, някак си е различно. Сега вече от, да, повече от година имам и е това готиното чувство, в смисъл да има на кого се обадиш по телефона и да разкажеш или той да ти разкаже на тебе. И... Брадър, от това, което чувам, може ли... То е твърде рано, моля кака така. Аз имам чувство, че ти имаш бащинско усещане към тия деца, които трябва да чуват музиката ти. Да. Искаш да им дадеш това, което може би ти си искал да чуеш или да ти бъде дадено, въпреки че ти си го намерил. Mm-hmm. Искам да знам как си го намерил. Сега ще кажа защо. Защото каза да издрапаме. Същите тия хора да кажа, че издрапаме. Нали знаеш на къде почва да драпат в тази ситуация? Mm-hmm. Почва да драпат в другата посока. Окей, да изкараме пари, ама не по правилния начин. Да почва да джобат наркотици, да продават. Защо ти не драпа по този начин? Пробвах. Ако трябва да бъда, нали, напълно честен и искрен. Що да не трябва? Да, понеже около мене, както ти казах, това нещо е присъствало. Как избра правилното драпане? Ами... Как избра тази посока? Всичко е, аз това съм си го татуирал на пръстите, Божи план. Mm-hmm. Всичко е някакъв Божи план. Тоест, вярвам, че има някой отгоре, който в определени ситуации, някои хора го наричат интуиция, нали? Който ти показва, някакси ти прошепва верния път. И ти знаеш вътрешно, ако е правилно или неправилно. И както имам и зад ушите, имам един ангел и един дявол. Винаги, за мене, през целият ти живот, за всяко едно нещо, което взимаш като решение, има един... както в анимационните филмчета едно време, нали, като стои пред избор и излиза, да, ангелчето и дяволчето, да, и почват да му говорят. Да. И ти си избираш. Просто осъзнах, че това не е моето. Не е моето. И колкото, смисъл, напред във времето, защото около мен съм имал много момчета, които са занимавали с това. И да кажем, от възраст, която аз карах, примерно 4-5 години на Войчо ми стария Форд, целия ръждясал и всички ме ебават, нали, викат, няма ли да смениш тая кола, нали, тя вече се разпада и така. Аз това време пея, хъсъл, бачкаме постоянно. А става, нали, сега, смисъл не сега, не сега, но в началото, да кажем. Да, допреди 2-3 години, нали, рано BMW-то ми беше първата кола, която съм си купил моя, която беше преди 2 години. Допреди 2 години съм карал на Войчо ми счупения Форд, да. Какъв цял беше? Сиф, графит, да. Аха. Да. И реално, нали, много от тия момчета са идвали при мен и ми казват, нали, брат, те приемо карат някакви Empower и джипове, хикспетици, някакви такива коли на възраст, приемо 4-5 години по-малки от мене. Да. Това са им, приемо, първи коли карат, бати, колите за мене. Да. И аз излизаме при мен, се воза и такъв вътрешно си мечтая, викаме, бати, аз какво можеш, а карам и следващия момент ме удрят, ай, викам, не, имам аз... Имам си друга мисия. Не? И много пъти се е случвало те да идват и да ми кажат, нали, ти си пример за нас. Защото ти буташ нещо, нали, истински тегъл. Тоест, се умяваш с малко лев да мога го разпрелиш правилно и лека по лека да градиш някаква стабилна сграда. Защото
ако това, което ние правим в момента от толкова много години, 8 години, дето се прави музика, аз го гледам като една пирамида, т.е. ние строим, нали, основата, следващото ниво, следващото, като тия на ацтеките, дето са. Да, но трябва фундация ако за почнеш, това. Да, ако почнеш за мене, поне с тия неща, нелегално ти я строиш тази пирамида на обратното. Да. Тоест ти слагаш върха, защото ти наистина си на върха. Ти си прием на 18 и почваш да караш S-класа, имаш по 500 000 лева на ден и така нататък. Ти строиш от върха. Аз до ден днешен не съм стигнал това ниво, да мога да карам S-класа и да съм с 500 000 лева на ден. Ма си ги видял ти обратни пирамиди, нали? Да. И аз ги видях много добре. И стана така, че моите приятели в един момент влязоха вътре. И аз трябваше да минавам, смисъл, въпреки че аз не съм бил вътре, цялото това страдание, тяхно и на техните семейства, аз съм го минал. Вътре защото, имаш преди затвора? Да. Защото отиваме, пазаруваме с родителите им, носиме турбите с храна, нали, на свиждания, Коледа, Великден. Ти продължаваш ли да имаш респект към тия хора, които са там заради наркотиците? Да. Заради? Ами заради това, че аз съм на мнение, че всеки човек греши, всеки човек трябва да си мине пътя. Идеята ми е, че съм бил в страшно много ситуации. Дори преди това, като по-малък, тинейджерските купони, първите излизания. Какъв беше ти? Като човек? Беше ли драка? Не. Спокойното момче, оня дет седи въгъла, то дет не говори. То, който гледа, като тръгна да стават простоти, гледа си отърве приятелите. Защото излизам, примерно, те повечето бяха по-малки от мен с 2-3 години. Да. Излизаме и майката на някой каза да ми го пазиш, да ми го върнеш цяло. Аз съм баткото, дето... Значи ти още преди музиката го имаш това насъдено. Смяташ ли, че има хора, които те слушат и слушат до... слушат наполовина? Слушат само до тренирам, блъскам и после останалата част, която ти кажеш, че те отвръщава, тя обаче влиза в техния живот. Имах също и като че това фаер, не са го чули, че не говори за това. Или че е против това. Да. Защото аз смятам, че хората, защото пак аз от повече години от тебе, нали, правя музика, виждам, че хората слушат избирателно. Така е. Те слушат това, което искат да чуят от тебе. Ако ти не говори за другата част, те намират някой, който си я говори, и от тебе, мене, то, они, те създават един общ образ, който те решават да си следват някакъв. Да. И ако ти искаш това да се стига цялото съобщение до тях, това е мега яко, брат. Мега яко. Да стига цялото пълното съобщение до там. Но както кажеш, ти и аз го смятам, личният пример е останалата част съобщението. Ако едно само си го казал и другото си продължил да пееш за него, за тази част, която не са чули, трябва и личният пример. Абсолютно. За да може това и да го видят. Не само да го разкриват в текстовете, но и да го видят с очите си това. Аз затова почнах и 2019-та благодарение на Александър Желязко, светла му памет, той почина. Момчето, което държеше залата на стадиона, която тренирам. Да. Той направи външна зала. И понеже аз си воих мои приятелчета и тренираме, и аз им казвам тук преди това. И той вижда, нали, че му обръщам внимание. Да. И вика, ти си правиш много добре. Вика, искаш и да почнеш да си водиш тренировки. Аз му викам, нали, така и така, нито съм минал, не сега, нали, някакъв треньорски профил, нямам диплома и така. И той вика, ти вика, имаш много деца, които те слушат, вместо да седат, нали, по градинките и да пият бири. И аз викам, добре, навицам. И така реално създавахме школа Хъсъл. И събирах на първите тренировки, реално това лято, в което течеше школа Хъсъл, идваха по 40-50 деца на тренировки, главно тинейджери. И това беше като една така казарма за тях. Всичко, което са ми предали на мене, моите треньори, по Muay Thai, по това, примокам, лице, кле, гол, тако, да. И виждам, че тия, смисъл, те се кефят. Те искат да имат някой, както аз и до ден днешен, нали, ходя на тренировки, искам да го има това, искам да го има то треньор, то авторитет, нали, който да ти кае нещо и да те бута, да. И след тренировка оставахме и половин-един час, като буквално като някакви беседи. Сяваме там по гумите, по лостовете и това. Да, по някой път те са доста по-важни. Да, и всеки идва и ме пита така и така. От това, примерно, тренер, те така ми викаха, въпреки че за мен е тогава, нали, супер смешно и такой. Да. Мене ми било дори неловко да се нарека така, но от това някой да почне да идва и да ми кажа, спрях да ям сладко, спрях да ям еди, какво си,
А, нали, в, аз им казвам, тренировката не свършва тук, прибирате се вкъщи и продължавате. В, като браво ви стане скучно, нали, се заседите на компютъра, ставате 50 лица, вие какво си е и що си. Вместо две вафли. Да. От скука. Да. И от това, че някой иска да отслабне, до това някой идва и ми казва, тренер, така и така, имам проблеми вкъщи, баща ми, майка ми, еди, какво си е, що си, или баща ми го няма, знам, че ти си минал през също, как да го мина това нещо, дай ми съвети такова. И аз тогава, може би, това е момента, в който си осъзнах това, което ми пита преди малко, че аз съм им като, и дори в момента има участия, които идват малки и ми казват, ти си ми втори баща. Това ще я да питам. Кое ти е по-приоритетно? То, според мен ти изобщо нямаш тази мисъл, но трябва да те питам. Кое ти е по-приоритетно? Да си техен идол или да си просто по-голяма фигура, която да следват? Защото едно е музикален идол. Удари ме по нещо, което аз им обяснявам винаги на участие. Браво, ще го да. Те идват на участие и ми казват, ти си ми идол. Обаче тук е, да. Нещо, в което аз вярвам, християнството. Mm-hmm. И нали, една от Божиите заповеди е не си прави кумири, не си прави идоли. И аз това, което им казвам, е, аз съм обикновен човек, в смисъл аз греша постоянно, не мога да ви бъда идол. Нали, не съм перфектен, няма как аз да ви бъда идол. Аз викам, мога да ви мотивирам. Да, ментор мога да бъдеш. Да, мога да ви бъда мотиватор, някой, който ви надъхва към някакви правилни активности. Но идол, за мен това е супер грешно, когато някой каже, той ми е идол, защото ти не знаеш. Значи правилно съм си мислил, че не си разсъждавал точно върху тази двете, защото да, това е за теб да. Безумно идолизиране. Да, не. И съм аз не идолизирам никой. Буквално имам хора, примерно като Дуейн Джонсън, нали, като скалат, които да, супер много ме мотивират, но пак не мога да кажа, че ми е идол, защото не знам какво става, като спрат камерите и като от тях. 100% съм сигурен, че и той се кара с жена си, да, и него децата му се насират и стават всякакви прости, нали, да. Такова, и той си живее, нали, нормалния живот. И някой като каже, той, нали, ми е идол, той е някакъв супер човек, не е така. Всеки си има да. И черното, и бялото. Докато сме хора, нали, никой не е. Кое ти е на тебе черното? Кво ти куца, братле? Така, ще е примерно. Това много искам да го пробвам, че ми куца. Веднага тук телко, той до мене мога да ти казва. Не, закъснянето. И сега закъсня. Да, да, това ми е, това ми е няма много. Няма закъсняш. Значи, така, имам някакъв бъг в главата, нещо сбъркано и преценявам, че за някакъв малък период от време мога да свърша много неща. Да, смяташ, че ще успееш, ще стигнеш на време. Тръгна е да ги, основата на закъсняването. Като тръгна да ги върша, осъзнам, е че просто по средата някъде викам, е са си еба, майк. Припляска работата, да. Аз знаеш какво правя. Примерно днеска дори, нали сме се разбрали тук да до в два. Да. И тръгваме в един, да. И аз съм преценил, че от един мога да минем, да си взема колата от сервис, да минем да вземем тело и да дойда тук. Да. И малко превиши деца. Да. И такова неволево, е смисъл, аз супер много се дразня, че се случва, но това ми е примерно много голям минус, който искам да го оправя. Аз това съм си усъжил в главата, въртле, и това ми е един от законите. Значи, ако съм на време, съм закъснял. И ма дразни. И съборства. Ако съм на време, аз съм закъснял. Затова отивам 10 минути по-рано. Часовника съм си навел, 10-15 минути ми е напред винаги. Нали? В един момент, първите дни, знаеш, че си напред, продължаваш да закъсняваш. Mm. После забравяш, че си напред, братле, и просто гониш този часовник. Но трябва да си знаеш закъснението. Примерно аз закъснявах с 10-15 минути. Да. Сега вече не. Сега съм 10 минути по-рано там и стоя, чакам човека или отивам по-рано. Да, някой път пребавам ситуацията, че отивам по-рано. Аз така пребах хората, нали, вече с които са ми близки, че те знаят, нали, колко закъстявам. И аз понякога дават някакъв аванс, и аз дори да съм точен някога. Обаче чувстваш, че закъснявам. Да. И примерно дори да съм точен един половин час, те закъсняват, защото те не верват, че съм точен. И се случва така, казвам, аз съм долу. Да. И те ски, как си долу? Прат снимка. Защото не верват, че съм долу. Защото се е случило, при вас тръм от нас и викам, аз съм долу, слизи. Той слиза мен, не паше някакво задръстване и потом 20 минути. Той ме чака, приемо. Витеза ме чака пред тях. Вече като съм долу, долу съм. Ма долу ли? Долу. Я прати снимка. На тебе ти не е забавно, защото чакаш. Ще очакаш, няма нищо повече, ще му превъртиш часовника на телефона, братле, което мисля, че в съвременните телефони е напълно невъзможно. Той да. Той витеза закъснява. Той къде се крие? Аз не виждам от лампата.
А ти си го знаеш, що сме, когато той си закъснее логи, то няма ядла. Това трябва да го правиш. Да. Не знам как. Там е голям минус. Часовно кинеш. Да. Е, нямаш право, брат. Знам. Е, нямаш право, разбираш. Това трябва да е как трябва. Добре, кажи сега за Мбапе. Дай, аре, това ми е много интересно. Аз там те знам, не съм те виждал никога, не сме се срещали, мисля, че. Това ми е любопитно. Да, били сме заедно на много места, били сме заедно на различни места, но просто никога не сме се виждали на тия места. Да. Кажи ми, как така, Мбапе? И усещането ти, като викат на гости при Слави, братле. Значи цялата история е много и със Слави, нали, ще ти разказа, но да. Първо как решаваме, вървеш световното, както върви и сега, да. И гледаме един матч на Франция. И тогава Мбапе мисля, че точно вкара гол. И ние слушахме Афротрап супер много. Тогава беше, да, имаше един френски артист, MHD Мухамед, да. Който го вкара този стил. Той го направи популярен. И ние сме така, някакси сме програмирани, че трябва да вкарваме винаги някакъв нов звук в България. Примерно в този новия албум вкарахме Байле Фънк, което е бразилски, един бразилски такъв, да, от фавелите. Да. И му викам на Сашо, викам, трябва да направим Афротрап. И той вика, хубаво, нали, измисли къв. И докато си говорим по телефона, и аз, Мбапе, Килиан Мбапе, Килиан Мбапе, Килиан Мбапе. Завърташ. Да. Викам, чай малко. Той е много благодатно и това, между другото. Много. И да, написах, ще върви така отзад, представя. Написах в YouTube Афротрап бит. Да. И на първи Афротрап, който ми излезе, почнах, нали, на... Да въртиш това. Мбапе, Килиан Мбапе, Килиан... И си вика само, млад чемпион, не знам как ми излезе така. Да. Млад чемпион, Килиан Мбапе. Да. И само му звъня и му викам, това ще е песен. Млад чемпион, Килиан Мбапе. Пратих му, нали, бита, то примерния. Да. Направи той Мбапето. На следващия ден отивахме, записахме. Аз бях в моята стая, в спалнята, в панелката. Е, това са интересните неща, брат. Значи, тук ми беше, равно до 2018-та, нямахме студио. Да. Тук беше леглото, тук беше бюрото и тук микрофона. Так, естествено. Да. Всички така сме пушнали, да, брат. И си направихме от някои от тия магазините, от типа на Бриколаж, бяхме взели едни шперплатове. И си направихме на колелца един павилион, да, такъв, дето се бута и се затваря една кабинка. Да, да, как се смее. Да. С такива колелца за офис стол. Да. То се обръщаше, то параван бехме викнали веднъж Ендо. Ендо записваше, Ендо. Да, идва в нас и той ми качава да изляза от кабинката. Да, то си има чалъм, който е много внима. Да. И то параван, той е 3 метра, да виждеш, такой пада. 3 на 3 го заклупа него на бюджета. Аз на леглото през това ре пиша някакъв текст, развиеш. И само ме, какво става, викам, леле, майко, тук. Ендо си казал, той направо влиза и чупи студиото. Да, да, беше. И аз това, като се замисля, нали, само от... Легенда е той. Ендо да е дошъл при баба ми в апартамента, в това да записва в на паравана. От Моси Бриколаж. Ендо е страхотен човек, братле. Много голям. Специални поздрави на бата Жоро. Много голям. Много голям, истинска легенда. Ма факт, той като личност е мега магнетична личност, да, брат. Да. Колко пъти се срещна с него, аз че така говори, направо ти гавано ми го цува в устата, да, Комендо, брат. Страхотен е, да ни е жив и здрав. Да е жив и здрав, да. Много благ, много блага личност. За хората, които не са го срещали на живо, нали, само на сцената. Абсолютно. Там да, той от, да ги действа. Той онлайн страхотен. Да го гледаш, пак се усеща. Много е готин. Добре, да, добре. И записваме го това нещо. Ангажирам ги пак, тук е пак това място, където беше от Hey City ST, ако се сещаш, това е пак също място, да, в квартала. Ангажирам ги малките, за един ден заформяме един клип, аз го бях планирал много по-грандиозно в главата ми. Това е винаги, братле. Да. Това е винаги. Чакай, извинявай, че те прекъсвам. Но това, особено в началото, брат, да. Саша направи на чудото на чудесата. Значи всичко почва от там, че аз съм си казал, трябва да има 50 човека в клипа. И буквално съм отворил Facebook и търса, нали? Да. Тук да викам, ладно, и съм направил един списък на един лист от тетрадка и два деня извъна. Еми, брат, ние сме тук на един басейн, нещо ни напече слънцето, колата ми счупи, ще ми платиш ли гъста да дойде? Те почва да се отпекат. Аз съм на минус от този клип, почва да плати, викам, ти от ли си? Викам, аз да не съм Майкъл Джексон.
Викам зави. Ай, тук скача и късо възняваш. Викам зави. И в крайна сметка, с който дойде, е тук с походното легло на баба ми. С подръжни материали, е бати якото. Походното легло на баба ми, дед, като малък сме ходили на туризъм с него. Да. Направих това всичко, това съм го рисувал на балкона. Осрах целият балкон с прелове, брат. До ден днешен е. Баба ми се ми вика, кога вика ще го пребелизаш, вика. Той е едно е патиланци балкона, за да разиш. Така право, целият балкон е в дъгата, брат. Поне се знае къде си. Вика, добре, добре. И се значи ти си ги правил ти. Да, да, да. Велико. Аз съм бях направил, виж шаблонче си бях направил даже за 0-2, он това знаме да. То си личи, че това е по шаблон. Да. И събрахме се, заснехме го. Ще отдушите кучетата. Познали това такова. Заснехме го този клип. И в, има една много интересна история. Едни от кадрите са по Раковска, по улицата. Не знам дали ще излезе нещо. Кажи, какво става там? Малко. Това пак има графит тук за тази песен. Тим 02 и стана тъмно и немахме светлина. Светна ми с фенерче на телефона. И той вика, затова ли рисувах, вика графит. То се не вижда и това клипа. Да. И тръгваме по Раковска, нали? То преди стигаме, има едни сандвичи, не знам дали ги знаеш, са много емблематични. Те джобове и такова на Раковска, как? Денонощни. Аудит? Ми... Не ги знам, братле. Те са като тръгнеш от патриарха, малко по-надолу. Аз имам деца, братле, и нямам кога вечер да излизам. Много емблематични сандвичи. Ние решаваме, че ще спреме там да си взимат някакви сандвичи. И ние сме една тумба, нали? Сещаш, да, чантичките, такова бръстите да. Глави и това. Тия хора там, някакви две ситроенчета стари такива. И в този момент, а зад нас една патрулка полицаи спират да си взимат и те сандвичи. В този момент излиза една жена от сандвичите и вика, няма ми го портфела! Али! Джубиха ли ви всичките? И аз викам, копене, не. А той е така там, разбираш. Да. А ние имаме такова, имаме, смисъл, трябва да доснимаме. Смисъл, сега ако ни заключите и такова тия клипа, брат, разбираш. А ние сме обичайните за подозрение на това място. Викам, тръгваме и направо фанахме и пеша. Се изнасяме от това нещо. А си троните? Зад нас, момчето си кара, а ние вървиме пеша по улицата, да. Запалихме факлите и вървиме по улицата и зад нас колата. И тия полицаите се чуват портфела ли, с нас ли да се занимават. И добре, че беше жената с портфелата, останаха там да пишат да се занимават. Та ние си заснехме клипа, иначе щеше. Те излизат хората от балконите тогава по Раковска, снимат, беше ебати атракцията. Добре, не те ли дразни факта, че сте обичайни за подозрени? Заради стереотипа на визията. Мене ме кефи. Забавно ти е. Като цяло, повечето пъти, като ме спрат полицаи, те ме знаят. Те знаят вече, да. Гледали са и предания и всичко. И повечето пъти случва така, че ме спират и викат, да си направим едно селфи. И сливаме. Да, и реално това е отношението като цяло на... Те се малко се посмениха, нали, така, кадрите в тази система. В МВР-то има много млади момчета. Така се случи, че и много приятелчета дори станаха, влязоха в системата и отношението им е това, е, това е. Да, да. Малко по-нагоре с тия сандвича. Така, ние буквално почнахме с факлите с това и спряхме движението зад нас, някакво задръстване 100 метра. Кажи ми сега как идва обаждането от Шотон Сай и ти какво става с тебе в този момент? Защото тогава за хората, за децата, които са младите, които гледат, а жълто на Слави Гиев, да, Флески да, Гиев. Не. Тогава това предаване не беше това. Институция. Това е институция беше тогава. Институцията. Викнат за такова нещо, брат. Е събитие. Ние точно си бяхме направили студиото и до ден днешен с Саш с Витез имаме една ебавка с бисквити. Защото тогава, като направихме студиото, толкова пари ни оставаха буквално, че като се прибирахме по път обратно към вкъщи, тогава нямахме кола пеша, защото нямаме пари за бензин. Пеша имаше едни бисквити на НДК, да влизахме и си взимахме такива насипно. Да залъжеме нещо. да залъжеме. И се прибираме и с тия бисквити и всеки път вървим и си говориме тук, сега ще направим еди какво си, еди що си, еди къв си клип, такова. Днес си брейнстормим и ядаме бисквитите, нали? И в главата сме съвсем, нали, различни хора, някакви в бъдеще. И прибираме се с тия бисквити. И един ден аз, както си ходя към вкъщи, звъни телефона, някакъв непознат номер. И викам, дигам.
Здравейте, обаждаме се от шоуто на Слави, така и така и така. И аз викам, да бе, викам, аз съм английската кралица, еби си майката. Ето да, кой затвори. Да. Да. Еми, шоуто, то звучеше мега несериозно. Кой ще ми извънне на мен от шоуто Слави, аз ходим там с бисквитите по улицата, разбираш? В смисъл, аз не си вярвам в това. Е, такъв е живота. Да. И гледам, ми праща SMS, нали, човека с профила му във Фейсбук. А тук се доказва? Да. Yes, man. Да. Аз съм сценарист, едиквал си от екипа от това, отворих, викам, верно е сценарист, той е вас. Да. Звъня, викам, много съжалявам, викам, нали, аз. Утре викам, днес или утре викам, и сега викам, ако кажете, нали, само да оставя бисквитите, викам, идвам. Ние сме не така. Викам, кога кажете, да. И отивахме на следващия ден. Голям, то беше Сиромахов тогава, нямаше го Слави. Доколкото помня, фанахме точно рождения ден на Слави. На Слави мисля, да. Беше, да. И беше Сиромахов, но аз тогава с... Абе, няма значение това, брат. Прическата, тази прическа е направо, като се вида сега, като някакъв... Супер е, това е Цухазарт. Руски агент, такъв от КГБ. Направо ужас. И как мина това? Кажи ми, защото там те ги оставяха гостите. Мене ми беше супер некомфорт, супер дискомфорт. Отиваме. То влиза, що влиза Годжи, влиза Евгений. То е бати чудото. Аз, мене тия хора сами някакви от детството. Това ми е детството, разбираш? Смисъл, като бях малък, много добре, на село, като ходех лятото при баба ми, имаше първи, втори и трети канал. Да. Нямаше, както са са, нали, малките имат... Да. Имаше първа, втора и трета програма. Да. И вечер се гледаше, след новините се гледаше втора програма, шоуто на Слави. Да. Да. И те са институция. И за мен всеки един от тия хора... Ей, виж, аз съм наяли с бисквити и гледам. Да. Да. Много яко. Всеки един от тия хора е някаква жива легенда. И ние влизаме в едно студио, където някой се държи с тебе като някаква звезда. Да, а в този момент ние сме, аз съм с, да не ти кажам, с стария форт на Вуйче, ми хора зареждам не като 5 лева. Да. Буквално 5 лева. Разбираш, и примерно като зареждах 20 или 50, и то така ме беше научил бензинджията, че вика, аванс или заплата. Примерно, знае, че съм взел нещо, да, нали, зареждам повече от 5-10 лева. Да. И реално отивам, тук седнете за грим, да, да подпишем една декларация. Чакайте да ви прегледаме дрехите. Дали я не сломим? Вкарат ни в едни гардеробни. Некви дрехи, защото толкова ме брандове. Да, некви асистенти идват. Изведнъж почват, нали, там, балета. Краси, Радко, Краси почва да репетира. Нали, няма да ви притеснявам да репетирам пред вас. Краси, мате, да репетира ти. Притесняваме, викам, притесняваме, викам, продължай. И аз седа такъв и си, баси, мамата, нали, аз съм си... Ти го виждаш, нали, по телевизията и си го представяш по един начин. Да. И като отиеш там, невероятно, невероятно преживяване, наистина. Доволен ли беше след това от интервюто? Беше и такъв. Много, излязох и... Много добре и казахме ви, тетка. Все едно съм спечелил някакво републиканско, съм взел там, някакъв златен. Е, така се чувствах, в смисъл... Наистина е много вълнуващо, държи влага, братле. Някой ни отрази. Е, така се чувствах. Да. В ония момент, в живи който сме, никой, някой, да, защото тогава ни взимаха... То най-смешното е, че равно в ония момент за Мбапе ни се обадиха от Франция 7 или 8... Да, знам, имаше сутрешни блогове. Боро тогава ми пише... Той беше в Париж. Той живееше там. Да, беше в Париж. И ми снима един вестник. Лекип ли беше или Лупаризиен. Това са най-големите вестници в Франция. Да. И ми го снима и не помня заглавна или къде беше, но май беше на заглавна страница българин с песен за МБП. Във Франция, във вестника, разбираш? Да. А тук правил... сме с бисквитите по улицата, да, разбираш? И не само, и никой, с никой. Това на бабата си направи. Точно, очите, да. И бам, и тогава ми вика, кога ще спанеш работа, нали? А, така. Да. Аз съм на първа страница, там на 24 часа на Францията. Буквално. И се случва това нещо и никой не ни отразяваше в България, освен Блиц, който от две страници в френския вестник имаше две страници огромни. Да. Интервю един час ни води момчето, да, французи на, по телефона. И от Блиц бяха превели ето такова пасажче, в което бяха вкарали 30 изречения от тях. Да, и да, се казваше утра си на Левски и ЦСК с погром в Париж, нещо е такова. Кажи, и то така излиза статията, все едно ние сме отишли и сме потрошили. Сте щупили път, да, сме обръщали колите, там сме ги палили.
Гледай какво нещо е, бате, не да, може си направиш статията. Най-смешното е, че писали, примерно, Fire, който за псевдонима не знае, знае кой стои. И аз тогава се пишеш Fire във Фейсбук и излиза Огнян Павлов. Да. И викам, да, викам, страшен нещо труд бяха си писали направили. По тайния файер, зад който да. Не се знае кой се лиза. Те са решили ти създадат такъв образ? Не знам какво създаваха, но реално единствено Слави тогава ни отрази за тази песен и да. Съм наистина много благодарен за това нещо, защото почувствахме се, че някой вижда тук какво правим. Точно така. Тук имаше, знаеш какво, тук имаше в кариерата, аз като сричен наблюдател, имаше пик. После тук някъде разбрах, че си приятел с... Аба, приятел ли си? Само така съм разбрал. С Боби и с Марсо. В смисъл, значи ние с Марсо сме се запознали примерно 2013-2014 някъде. Ага. Той имаше тогава повече песни от мен. Аз имах само една. Той имаше няколко от първите му вече беше. В смисъл, знаеха го хората, че прави рап. Да. И се запознахме на Muay Thai. Той идваше на Muay Thai. Тренирахме заедно и 2014 изкарахме един летен Muay Thai лагер в Лозенец заедно. И оттам се запознаваме с Марсо, а в последствие се запознах с Бобката покрай, мисля, че беше покрай Савата от БКС, да. Понеже правиха или не помня, Боби ли ме запозна с него, но някакъв от... Не мога да си помня в момента точно къде, но 2018 ли е било, кога е било, или 17-та. И тогава се запознах с Боби и понеже той е в Манастирски ливади, аз съм в Иван Вазов и сме близо, нали, един до друг. И се сдушихме с него много и почнахме, той има питбул, едно куче, и с Демон, с кучето му, звънка ми при онда. И аз тренирам, нали, на стадиона там в хардкора и той ми звъни, вика, ла, разходяме кучето. И си правихме такива вечерни разходки, обиколки. Така да, имали сте... През това време също и с МБТ. Реално те правиха партията Мърда Бойс и МБТ. Точно така. И аз поне се познавам, нали, с МБТ-то се познавам и с тях от 2014. Те тогава още правиха такива музики, деца ги слушаха в колите. Да. Не се пускаха, нали, онлайн. И реално тръгнах по техни партията като подгряващ. Да. И в един момент имаше, те си имаха някакви конфликти, нали, там с и с Савата имаха от БКС и с такова. И аз тогава усетих, че трябва по някакъв начин да си се отделя. Защото имаше някакви партита, в които аз тогава избрах да ходя с на Best Kept Secret на партията. Mm-hmm. Те скараха нещо с Сава. И Боби, нали, ми вика, избери нас, нали, или това. И аз викам, брат, аз съм сам, нямам родители. Бачкам в магазин тогава, бачках в Русиньова в един спортен магазин от 12-часови смени. И викам, когато някой ме викне, нали, да си представя музиката, аз отивам като 0-2. Аз му казах, викам, аз не съм Мърда Бойс, нито съм БКС, нито съм нещо друго, нали. Аз съм си 0-2. Да. И когато има някъде професионален ангажимент, аз отивам да си го изпълня. Искам да сме точни, нали, но това си е професионален ангажимент. Аз трябва да плата сметките, трябва да се погрижа за баба ми и така нататък. И тогава малко така се разделиха пътищата и се събрахме пак покрай Чукове. Марсо ми драсна едно съобщение. Страшно парче. Да, и вика да направим песен. Събрахме се в студиото, направихме Чукове, стана брутален хит. Преди Чукове обаче. Преди Чукове нещо, интервю ли ти гледах? Не си спомням какво беше. Но си спомням, там казваш, много се радвам за успехите на моите приятели Боби, Марсо, МБТ и така. Да. Мисля, те бяха по-успешни. Да. И това беше след като... След МБП. Точно. Да, да. Беше след това. И тогава го гледах това нещо. Обима не помня къде е било. Не? И викам... И си викам, брано това, момче. И веднага след това видях, че нещата започнаха да се получават. Пак ти казвам, те се получавали винаги, просто станаха по-мащабни. Аз винаги това нещо много съм го поддържал. Реално това са моменти, в които аз им бях техен фен. Да. И на Мърда, и на МБТ, и на реално другите хора, с които тогава сме ходили по участие и така нататък. И на диджеите, с които сме били. Аз съм им бил фен. И не съм го криял, докато
В България има едно такова нещо, дето ти се кефиш на някой. Точно така, затова обаче беше различно. Обаче някакси, когато си в компания или когато е публично, те е срам да кажеш, че да, си фен да, на някой. Затова казвам, че беше различно и беше вкъщи мога да си го слушаш, ама ай, нали, да не му галя егото твърде много. Докато за мен това е глупо, в смисъл. Ако чувстваш нещо, трябва да си го кажеш. И аз наистина съм го чувствал и съм се радвал за тях. Защото, нали, ти казвам, с Бобката си да. Обикаляме тогава по разходки и по такова. И той ми каза, сега ще направим еди какво си е и що си и го правят. И аз го виждам, че го правят и се кефя. Аз тогава виждах, т.е. исках всички да сме заедно. Да. Впоследствие разбрах, че е много трудно това да стане. И е почти невъзможно. Стигна се, че пуснахме чуковете, гърмеш супер много и те направиха това с ДПС. Е, те. И те, защото те застанаха двамата за това нещо. Според мен, аз не знам, понеже не съм ги питал за тия неща, по-скоро Марсо реши да направи нещо. Боби, просто какво да се противи против него или как да се обяви против него? Просто казва, окей, брадър. Въпросът е, че не застана. Понеже не съм запознат с историята. Застана, смисъл и на плаката, и на видеото беше с него. А аз тия неща ги приемам супер, супер лично го приех. Първо, защото цяло лято преди да се случи това, аз ходих по протестите. Братовчет ми лежа... Ето е връзката. Да. Братовчет ми лежа 72-ка в ГМ-то, заключиха го на протестите. Да... супер тегави, нали, такива семейни събития имах, които бяха свързани точно с тия партии. Да. И аз съм против тях. А попита ли ги? И естествено. Мисъл, Марсо тогава ми писа, говорихме си, нали, имахме разговор и тогава трябваше да имаме участие с тях в Bedroom. Първото мое участие в Bedroom трябваше да е Fire и Murder Boys. Mm-hmm. И аз звъннах на Сашо и му казах така и така, с това участие не искам да го правим. Просто не... Излизането на сцена в момента с тях е легитимиран, дори да не... Защото много хора, примерно, ще кажа тая, нали, това си е техен избор и такова. Но ако аз изляза с тях на сцена, легитимирам това нещо, което те искат да направят политически. Нищо, че не съм афиширал и не съм казал да, гласувайте, нали. Самия факт, че излизам, аз го легитимирам. И това са си мои възгледи, в които аз си вярвам и си ги поддържам. И тогава му звъннах на Боби и му написах едно голямо съобщение, в което си излях, нали, всичко, което си чувствам и казах така и така. Вие сте решили да го правите това нещо, няма да ви съдя, няма да ви храня, няма да ви праша. Тогава всички тръгнаха да го използват това нещо и почнаха дисове, мемета, колажи, и така нататък. И аз им казах, мъжки момчета сме, по някакъв начин ни е пътя заедно, ни се е пресичал винаги от началото. Няма по никакъв начин да тръгна сега да ви храня и да на ваш гръб, нали, да тръгна да правя, когато сте уязвими. Точно, защото те тогава бяха уязвими. Да, беше лесно. Да, и беше лесно. И много хора наскачаха. Е, тия са, които си ги хейтят отпреди това. Да. И аз казах, не съм съгласен. И за мен е истински и мъжко да ви кажа, че не съм съгласен. Но на вас. На вас, да. А не да ходя да ви говоря, нали, зад гърба на хората и да изляза с вас на сцена, да спра, че нищо нема, ама зад гърба да ходя и да говоря тия, нали, деца, ДПС и такова. Да. И му казах на Боби, ваше е решението, не съм съгласен. Всичко най... Мога да ти го покажа после. Всичко най-добро, викам, ви пожелавам. Не ви желая абсолютно нищо лошо, но просто не мога да продължим да работиме заедно заради това нещо. Чисто професионално няма как. Те какво как? Видяхме се с Боби след това, може би една седмица по-късно, защото си разхождам кучето по центъра и често се засичаме с него. Обясних му ги нещата, той ме разбра. И ме разбра точно заради това, защото аз съм искрен. Защото не съм тръгнал да ги храня, не съм тръгнал да им използвам, нали, слабия момент. И да искам да изличам някакви дивиденти. Просто той знае моите виждания и така нататък. И му казах просто това нещо, няма как да го подкрепя. Хубаво, разбрахте. Да, в смисъл, очи в очи сме си го изговорили. След това е сега, тук се виждахме наскоро с Боби.
кул сме, няма абсолютно никакъв някакво напрежение. Да. Аз исках просто да кажа, че ми направи добро впечатление, когато си бил в по-ниска позиция, да кажеш, че се радваш за приятелите. Да. Та история изобщо нямах идея за нея. Да. Но хубава история, хубава разказа. Да. Надявам се така да е бил. Да, защото много хора, смисъл, те хората са видяли, нали, че нямаме след това нещо, нали, контакт, и много често ме питат. Аз не съм бил толкова вътре. И те ме питат хората с много от тях с желанието да кажа нещо срещу тях, развиш, да. Защото тук хората искат това нещо. Аз няма как да го кажа, защото ние сме от началото по някакъв начин заедно. И аз съм окал и на Боби, викам, нищо лошо не ви желая, просто пътя по някакъв, в някакъв момент се разделя и според мен това е отгоре навигирано по някакъв начин. След да, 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 след точно, да, точно след нея. И добре, ти оттам, ти си, по-скоро вие сте сами, така ли да кажеш? Да. Да. Ние винаги сме били сами, каквото да и да е било от началото, смисъл, винаги сме си били аз и Вите самостоятелно в... Сега обаче сте в друга такава група. Да, сега сме аз и Тео и Витес. И сме си, общо взето, Бог така ги нареди нещата, че мисля, че започна всичко с едно участие в Русе. С едно участие в Русе, отиваме за пръв път в Русе. Ама това е историята как се появява Тео? Да. Защото вие не сте... Да, да. И... Кажи първо за Витес. Как става с него нещата? А само последствия? С Витес нещата... Аз разбрах, че вие сте си от деца заедно. От 8-ми клас, да, реално се запознахме от училище. Да, да, от има ли някаква по-дълбока история в цялата работа? Ами той правеше хаос в началото. Да. Правеше хаос, аз го конвертирах към рапа. С конвертора? Да, да. Ами нещо, той се дърпаше в началото, смисъл, вика, това нали не е моята музика да прави така нататък. Да, доста добре звучи. И го накарах да направи... Представяш какво прави с неговата музика? Вика му, дай направи един рап бит, и той направи за 10 минути и вика, това е много по-лесно от хаоса, вика, ще го правя. Вика, то това... Тук по-малко работа. Да. Айде го правим него. Да. И... Абе, спестил си се така. И така си тръгнаха нещата и реално от 2017-та, мисля, че почнахме да правим заедно. От тогава аз записвам само на негови инструментали. А на участие? На участие сме пак така тримата си пътуваме. Тео, че аз соча хората, не знам камерите какво соча. Той. Тео, какво прави на участията? Тео, някой от пътите прави саундчека преди да дойдем ние, ако ние пътуваме след това. И реално той е гръбнака на цялото парти. А диджей ли? Да. На цялото парти? Да. От началото до края? Да. Да му обяснявай ги, защото... То е реално човека, който... Примерно това лято имахме парти в Китен, мисля. На първото бяхме заедно с него. На второто парти, това е може би едно от най-тегавите ми участия това лято. Това лято? Да. Ще кажеш, какво тегаво? Не, в смисъл имаше си хора. Излизаме от хотела, аз нещо не бях на кеф, бях в някакво лошо настроение. Тео в този момент е на участие някъде другаде. И сме с диджея, нали, от заведението. Аз съм забравил да си купа батерии за микрофона. Да. Нали си... Не може, бе. Да, случва се. Като има по 12-13 дати на месец. Нещо съм изключил. И въпреки това, не може. Почваме да пеем. Тео, само да довършим... добре. Да се върна. Да си знае. Как ще е? Остай го, то се чу. Първо ти само ми довърши за това участие. Било е някакъв тегъв шит ли? Значи беше много... Нали ти кам, първо аз не съм на кеф. Отивам и съм в много тегаво настроение. Лично, което... нали ти си го прикриваш за пред хората, но знаеш, че вътрешно на тебе ти е... Да. Има си едно усещане. 20 пъти в месеца. Да. Излиза един човек, т.е. аз имам такъв навик, когато пея, като видя, че хората пеят, да им давам микрофона да довършват някакви неща. Нормално. Припеви това. И един човек, гледам, че много иска, смисъл, иска много активност. Подавам и той направо взима микрофона, TG-я спира музиката и той почва някакъв фристайл рап батъл. What the fuck, брат? Да. Браво. И почва. Аз съм един, да. А той има песените. Той се е приготвил, разбираш, с 2 минути не спира, аз не мога. Накрая му изтръгнах микрофона, викам, стига. Аз съм в такъв момент, дето и
не знам как си запазих усмивката. Ужас, брат. Да. Ай ти преди това ти е било шит. Но, мене ми е в такъв момент, дето искам да го фана, да го суплекси дигна. Суплекси да се оправя. Да, имаше едно, Ейкън, мисля, че имаше едно такова, един го дигна от това и го фърли обратно на суплекс. Да, имаше такъв случай. Е, така исках да направя. Обаче, не става. Викам как ти е никнейма, еди как, да ви чуя много силно за еди кой си, страшни рими, еволата. Да. Викам си го преглътна това нещо, на това учат бойните спортове, да мога да се контролираш в такъв момент. Продължавам да пея, диджея пуска музиката и 10 секунди след това микрофона спира. Батери. Да. И аз в този момент се усещам, аз го гледам, че е червено. Развиваш и викам... Няма никой. Да но изкара, викам до края на участък. 10 секунди по-късно спира и аз... Няма никой, не те хората. Не ушел, ще пеят тебе, какво ти пука? Аз от игра, нали, викам, айде такова, ама и се обръщам и се усещам, че го няма тело. А той е много част, че е на друго. И се усеща, че сега работата ми става много по-тегало. Отивам, имате ли... Както и да е, да е жив и здрав момчето, диджея, което беше там, намери батерии, служихме, продължих, довърших си участието. И тогава звъннах на Пайтака, нашия менеджер, който... Да, ще ми кажеш как сте стигнали до Пайтака. Да. Но после. И звъна на Пайтака и му викам, Пайтак, повече на участие без тело, никъде не искам. Естествено, брат. Не, викам, това е най-големият кошмар. Тео! Какво виждаме тук? Какво това е това участие? Това е други случайно ли го пусна това участие? Това е първото участие в Хасиенда. Лозенец. Това е в Лозенец, да. И аз съм супер надъхан за това участие, защото всички разправят, че Хасиенда е топ заведението. И топ заведението, много е просто. Да. Има много хора, резервациите гърмят, ние сме се надъхали двамата при участие. Първо Макс. Участие, да. Фул Макс гърми, партито е на купона на Макс и почва Мбапе. Килен Мбапе, последна песен тогава пяхме на лайва, има го на някакви пъл го има. Охраните тук какви са? Те са охраните супер тегави и аз съм вече, аз съм много в джаза. Аз съм такъв по-емоционален човек, като има участие, аз много се раздавам, много се викам. Аз как запознахме само. Да. Катеря са, викам и какво ми идва на къла човек. Да. И аз тогава съм с жичка микрофон, нямах микрофон тогава. Той ми подари микрофон тогава и взема една вода. И викам край, сега на Килен Мбапе ще ходя да пръскам хората. Естествено, я съм го правил. Фащам, даже не една, две води, братле. Обаче, какво направих, нещо не ги оцелих хората, оцелих охраните. Само охраните. И охраната се обърна към мен и стукам един шамар. Аре, бе! Аз се осъзнах. На лайфа? На лайфа има. Аз това не го виждам. Абе, най-вероятно го има и на видеото, но не искам да го покажам, защото... Я го намери, Дони. Аз гледам и той идва и той идва и вика. Следно песен казва. Тео идва и вика. Охраната вика ми наби шамар и гледам охраната целия мокър, такъв ма направо тече, развиш, темата му те иска мокра и вика ме. Има и по-голям филм. Той вече го няма. Ама няма. Охраната вече се обърнала, тяло вече си е на място. Ама има и по-голям филм. В момента в който фърлям вода и по колоните почва да чуя някакъв шум. Значи почва да се чуе така. Мбапе не се чува, аз пея върху това. Няма Мбапе, има моят микрофон и. Аре бе. Да. И аз съм супер притеснен, защото идва управителя и вика, са, трябва ги плащаш тия кони, аз нямам никакви пари тогава. Бях супер скъс. Това е още в началото, това са ни първите участия лято. Една клона, 5 бона, Тео вика 10 бона, сега ще трябва ги изплащаме, вика тук тия клони и това. Я пусни звук и дай ви ми коя песен пеят. Това не е чук. Ние мега, пусни. Мега насрани тогава, защото Тео вика, няма взем. Значи как почва? Идва и вика, няма взем пари днес. Пари, да. И мене това ми... В този момент така си ги изчисляваш, че с това плащаш найма, с това плащаш топофикацията. В този момент е това. И си такъв, как не има това? Това са парите за вода. Аз се виждам вече как спа с Рагнар на кашоните отвънка на Овча купел до направиха едни такива клетки, дето се заключват. Викам, ще се заключим вътре и с кашоните. Викам, не, бати, чекия. Я дай да ви купе, пусни да чуп. То не знам. Чакай. Това беше всичко от нас. Значи, върни. Върни с малко, да си реч една песен горе да отряда. Бе. Това са да кажем 4-5 минути. Чуваш ли? Ей, малко по-на... Малко преди това. Още назад. Аз го оправих тогава. Още назад. Върни назад, брате, то ще е такова. Его е. Чуваш? Да. Е, това ще чу от клони. Значи Тео го е напръскал преди това. Върни. Много тегав шум, брат. Но на живо се чува още по-тегаво. Е, виж го. Върни. Охраната такъв гледа, изчислява, такъв ето, калкулира. Ето тук, върни. 2000 и 5000. Може, аз съм на сцената. Аз съм на сцената, дай. Има време. Има.
Оп, ето още. Ето трябва да е това. Я пусни. Планираме да продължаваме напред и да градим. Преди, той още не държи вода. Бати, колко съм слаб тук, може си. Значи, значи е преди тази песен. Не, сега почва. Сега, не, тук на, е, на дропа, на, на, на дропа. На, на дропа. И ти пръскаш с вода. Да. Ето ма с водата, ето ма с шето. И какво да тръскаш се едно, че е такова? Мале, верно. Са охраната, Коста. Охраната се оглежда. Е, там ето другата охрана е. То не се вижда, защото е зад него. Е, там охраната е. Чуваш ли звука? Да. Е, там охрана от заре. Да. Ама не се вижда заради Огдян. Ма фана е те. Тупкам един шамар. Ако правиш, путка майна. И аз направо си готнах езика, брат. Готнах си граматиката и викам, извинявам се, нали знам. И чуш. И също мен чувам това и се оказва, че на главния миксер да. Има ехо. Mm-hmm. И е пуснато обаче от водата, не знам нещо. Стало не може да се спре. Как от водата? Бутона си, не, бутона. А ти си много далеч от водата, бе, брат. Брат, ще ти е мокър. Брат, всичко беше. Компа. Всичко беше много. И тук накрая го прави и само ме поглежда и с едно мега благо лице е тако. Брат. Оправих го. И аз само такъв... Но пари няма да взимаме. И аз само такъв, дай ма! И така развижи. Нагоре. А иначе, как се събрахме с него, реално тръгнахме да разказваме, че... Ей, пръска върно насякъде. Насякъде, брат, беше. Той това умокри. Да. Отвратително беше. Не искам пак да се спомням. Иначе, аз, ако трябва честен, слушам Оги преди да почна да правя музика, да ставам диджей, въобще да правя каквото и да е било. Да. И имахме участие в Русе. С ни пичува и аз реших да го поканя да заправим клоузинг. Да. И тогава, братле, след като го направихме това участие, аз работих в Life Club Deep при Сил Милков. Да, при Сил. Да. И Сил ми звъни на другия ден, вика в петък, братле, имаш участие с някакъв фар, рапър Fire. А това става в Търно. В същата седмица, в която... Deep беше в Търно. Да, да. В същата седмица, в която ние сме в сряда в Русе, петък има участие с него в Търно. Да, да. Съвсем случайно стават нещата. И оттам се стикувахме супер много и после, нали, Пайтака ни се обади и вика, аз вас следя по-отделно като лица. Да. И направихме сега на среща в Пловдив и там се събрахме, брат. Абе, Пайтака ви е събрал. Пайтака да, реално, да, ви, да. Ви е направил нещо като екип. Той така почна да прави, че през няколко партията Тео. През няколко партията Тео. И така стана, че реално Тео вкарваше толкова уют някакси в самото парти, че пак това отгоре чувството. Ти си усещаш, че това е... Това е човека. Смисъл, не искаш повече без него да го минаваш, нали. А ти хайпваш ли преди него? Да. Аз имам той... цяла програма. Цялото партия. Да. Аз имам първи и тръгвам последен, да. В принцип. Долимат. Да, доста взето, само че съм сам. Да. Е, че и те са, и те са много впечатлени. Сега вече тръгваме заедно, защото... И те са много впечатлени, долимати. От да, това, че го правиш сам. Да, и за тях. Много и... Нямам търпение те, да те така си... ми го обясниха. Вика, Тео е... Ноги... Абе, нас! Така ми го обясних. Даже сега в последния албум, последната песен е наша обща. Имаме песен заедно. АМГ. Като ние запознахме с тебе в Рус, Стара Загора. Стара Загора, имахме частно парти с баща ми. Това ми беше първото частно парти, да. А за хората знаят ли кой е баща ти, брат ти? Ей, трябва да знаят. И все пак да кажем. Брат ти е DJ Диас. Баща ми е Теди Джордж. Теди Джордж. И ти си с... Баща ми. Хип-хоп обаче. Хип-хоп, да. Ти да се бати фабриката, затваря цикъла, бате. Легендата брат, DJ Теди Джорджо. Теди Джорджо. Тогава ми беше много любопитно, братле. Да, тогава ми беше много любопитно дали ти мога говориш с този глас. Много да. Бате, това е диджейския глас. Всички диджеи говорят с този глас, който баща ти направи. Специален поздрав за най-големите тарикати! Включително и фаер. Да, той се е заразил много. Мене... Когато не е диджей, така ли говори? Аз значи като... Вкъщи, какво да ти? Случало се. Тело, примери се веднага! Случало се. Пътуваме приема като... Пътуваме приема към участие и звъни баща му. И той дига, нали, преди той да е казал, ау, такова аз съм. И той фаща телефона. Специални поздрави за легендата на Клуб 33, диджей Теди Джорджо! Понеделник вечер! 50% отстъпка. И той, той баща ми направи. Парчето, да. А защото той като, като е с баща му някъде на парти и всеки път едно клипче.
Специален поздрав за легендата на българската рап и трап музика и неговата дуетна половинка, DJ Тео. И той си прагличите. Да, да, това ще реклама един на друг заедно с нас. Да. И че с него, брат, имаме много интересна случка, защото това беше първият човек, който исках да ми чуе музиката. Съм такъв, бях направил една песен и отивам и в Стара Загора в един хотел и те правят само чек с Бати Пешо и отивам и знам. Съм Тео, приятно ми е, може да ти пусна моя песен да чуеш. А беше много добро? И я пусна, беше братли. Тя така не излезе на тази песен. И си я пуснах и той стоеше, обърна ми внимание, братли. И слуша я до края. И даже ми даде шанс да я изпея. После, добре след участието, дойде целунала по челото и стръгна. Спомням се. Много те харесах, братле. Много, много хубаво беше и си личеш, че има много талант в това нещо. И много се зарадвах на теб. Изкефих се много. После баща ти ми вика, абе той... Май иска да прави такива работи, нали, знаеш, че големия той е с хасовете, ама малки тия неща. Вика, виж там, ако има един вариант за някакво рамо, викам, имаме, разменихме и телефони вече тогава. Имаме, аз там си имам телефон. Да, и дай сам извън, да, факт. Да. И тогава бе го замислил и аз него за същото нещо, за това, което сега прави при тебе. Но браво, тук ти е мястото, въртле. Просто много, много естествено станаха нещата, защото аз слушам... Както на много хора е променил живота, така е променил живота и на мен. Да. Аз го слушам още от преди да занимавам с музика и даже аз бях един от първите главни мембъри, както вие имате мембъри да, в момента. Да. Фенове. На него един ден даже ми беше пратил от най-първите тениски, защото съм фен просто, да. Голям. Беше ми подарил тениска по еконт, ме беше пратил в Стара Загора още, защото му слушам музиката. И отвен са бачката заедно. Да. И аз му бях писал, ето колко голям съобщение един ден преди 5 години, мисля, че братле, един ден ще сме заедно на една сцена, ще работим. И ето днешен, в момента сме при теб и сме заедно, братле. Погледни, братле. Понещо е това живот. Знаеш какво? Оня ден, примерно, преди 3 дни ми беше на гости Тодор Неделев, един футболист, който пострада в катастрофата. Да. Той като го продадоха в Майнц, е купил много тениски и решил да хвърли на последния си матч в публиката на това, на хората безплатно тениски. Хвърлил е и там някакви хора са фащали тениски и едно детенце, което е хванал, са играят заедно в Ботев Пловдив. Стига, бе. Да, братле. Подобна история. Е, бас, скиш и от тениската, от фена от преди години до тази ситуация. И сега това ми напомня на онова. Това са, братле, пътища Божи. Няма нищо случайно. Ние сме подготвили много неща за бъдеще, които искаме да осъществим като екип, включваме и... Чакай, ще стигнем до бъдещето, Тео. Бре. Чакай, изчакай малко! Не пускам. Отивам да взема кафе. Къде? Ванче, направи ми на мен едно кафе. И на Тео. Дули, моля да се поснеми канала на Fire. Да, всъщност, имаш ли два канала в... Продължава подкаста при Тото. Специален поздрав за нашата маса. Специален поздрав за всички зад камерите, за най-добрия осветител. Кажи ми, имаш ли два канала? Да, втория е Хъсъл. Ето този искам да отвориш. Хъсъл искам да отвориш, не си ли го линкнал там в информация? Пусни го да легне. Пусни го на бос. Да, още ви. Виж в... Къде не отидеш, бе? Те лази на 4 крака в момента за... за който не мога да ви... Добре. Файерче, е тоя канал, брадър. Хората знаят ли ти го тоя канал? Да, Хъсъл. Да. Не знам всъщност колко го знаят. Преди време съм ти гледал едно... Дори дай видеото. Дай видеята. Е тук са видеята. Е това. Пътуване до Наполи имаш, братле. Да. Тук снимахме Yamaha T-Max клип. Да, отиваш до там. И цялото това нещо, я включи сега. Това ако знаеш, дай знаеш как започва това пътуване. Тръгваме с Сашо. Една мечта се сбъдна. Дойдохме в този град заради сериала Гомора, който гледах последните месеци. И бях наистина пленен от този град и енергията му. Нама ли? И тя се усеща веднага. Значи нашия има войсовери. Прави видеа, братле. Говори хубаво, разказва история. И аз тогава, като видях това, викам, пича си е влогър, та дрънка. Много приятно бех впечатлен от това. Тогава имах някаква амбиция да бъда travel влогър, да. Много исках да правя, да пътувам и да снимам такива вида. Да, смисъл... После съм ти гледал на участие, как след участие отидеш да тичаш, да, братле. Да, как преди това тренираш. Как гледах как си беше ебал майката на кръка. Да. Извинявай, че ока. Да. Гледал съм ти ги тия неща и тогава един ден дойдех и тук викам на Дули. Викам, ти знаеш и викам, че Файера, викам е такъв, бе, той е влогър. Викам, знаеш какви добри неща прави. И тогава ги изгледахме. Аз рано бях влогър, без да съм влогър. А беше много яко, брат. Да. Какво значи да си влогър, брат? Каква разликата? Да си снимаш ежедневието. Само че... Не, това е Diaries, това е друг шит, брат.
Тогава реално това пътуване почна много смешно, защото тръгваме с Сашо и с жена му към Неапол, за да снимаме Yamaha T-Max. И Войчо ми ни остава на летището. Редиме се там, нали, минаваме гейтове, всичко. Вече се качваме в самолета и аз гледам двигателя на самолета и му викам на Сашо, престай си, викам да вземе... Така ли беше? За Франция, бе? И му викам, гледам го тоя двигател, викам, престай си да влезе, викам, неква птица, викам в тоя двигател. Гледал викам, съм тия неща, да, и викам да падне самолет. Излитаме, 20 минути по-късно, ято птици минават през... през това. Мастрък. И то вика, отказа единия двигател, прибираме се към София, то самолета така, бе? Нали? Да. Верно ли сте на това? Жените крещат нещо, нямаме тако. Аре, бе! Да. И се прибираме, аз му звъна на Войчо ми. Тогава му викам, така и така, викам, ято птици, кацна самолета и той вика, е па фани си такси. Той си отиваш на работа. Той си е тръгнал, бе. Вика, то си правите шак с мен, аз го закарах на летиш, сега иска да го взимам. И наистина стана това. А къде кацахте във Франция? Във Франция, в Женева трябваше да кацам. Да. Нас къде ни се вличаха? По път за Америка бяхме във Франция на това голямото летище. В Париж някъде? В Париж, да. Забравих му името, копля, много съм злех, как му можах. Там решиха, че ще ходим да взривяваме Америка. Имахме турне в Америка. Ние скачаме аз, Лъчо, Пешо, Мати. Някакви брадати дебили, братле. И се качваме там, отиваме самолета, правиме бахти погрома на летището. Мема викат на това, на колоните в цялото летище, брат, това летище беше по-голямо от Враца, разбираш? Да. И те ма викат на по колоните, да се яви мистер Йотов, мистер Йотов, викаме, са си е бамайка, викаме, бах майката на Париж, брат. Отиваме там на самолета, приветстват ни, заповядайте вие по-рано, нали, вие сте звезди, ние пътуваме с някаква виза, така американска виза за... световно популярни изпълнители, не знам, защо такава виза ни беха написали. И ние минаваме по-бързичко, видиш. Така минахме, стигнахме в самолета само ние. И там ни чакат полицаите. Мале. И викам, е, да ти пикам на визата. Да ти пикам. И така, да, няма разказвам. Виза там много сгъщиха ни, бате. Разбраха, че сме българи и докато ни се бличаха, усмихнато ни викаха, стоичко, па, стоичко. Викам, а, ще ви се не знае. Както и да, нищо не откриха и стигнахме до Америка, де. Но във Франция беше приключение, да, и ние имаме бати филмите. Не, това си бега от мен и това. Това остави го да бега сега, като му се бега толкова. Мани го да легне. Нека си стои както иде. Тук не, в това нещо видях много... нещата, чух нещата, които си написал, видях нещата как си ги направил, нещата, които говориш, как си ги завързал. И сега разбирам това за майка ти. И съм такъв, ето я връзката. Затова ти казах тогава, да, сетих си има една връзка, вратле, намерих. Да. Имаш хубаво разказваш, имаш хубава реч и добре си структурираш изречението, добре го правиш. Но си седнал, войса си направил, братле, погрижил си се, бе. Да, и много, бяха готини. Тогава бях много зарибен, бях това да продължи, нали, като някакво. Даже си купих специално за това камера. Кво си взял? И едно Panasonic G7 ли беше? А Саш, продължиш ли да правиш такива? Ами, то стана малко парадокс, че не ни остава време да пътуваме. Но много се надявам до година да мога да си отделям. Казал съм си, че 2-3 дни така на месец ще си отделям да мога да. Ние правим да такива за участие, добре. Пътуванията тук са не по-малко забавни. Да. Може би бих взел някой, който да ги монтира, понеже аз го правя страшно бавно този монтаж, който някой мога да го направи за един час. Yeah. Просто аз съм зверски. Но в тия неща и съм супер бавен и примерно това да го направим и от него няколко дни, дето на някой човек ще го сгуби, за който монтира ще за половин час. Ще го дадем на Иво и на Хаджи, те ще ги монтират, ти само им ги снимай. Да. Ще подаря едно GoPro, подарим едно GoPro. Имам, даже имаш? Купих за това, купих GoPro. Значи е несериозно, бро. Значи е тотално несериозно. Последния влог с Лазар Ангелов, рано го снимах с GoPro-то, с 10, GoPro 10. Имам един влог с Лазар Ангел. Разбрах, че гледаш подкасти и четеш книги за книгите. Да. Знам преди това подкаста бех изненадан. Какво гледаш? Ами, каквото ми попадне. Какво би казал на хората да гледат? Гледайте, примерно Джо Роган. Гледайте, примерно... Джо Роган си е, той си е пак институция. Той е качалото на Слави, нали, в подкастите. Да. При него има... Аз по-скоро не филтрирам толкова един подкаст или водещ. И да... По-скоро темата, по-скоро, за която се говори. Да, и гости. Да. Тоест, когато видя някой човек, който ме следи и ме интересува, че е гостувал някъде в подкаст и си го пускам и го гледам. Какво си гледал интересно наскоро?
All time favorite, може би най-любимия ми подкаст е с който ми е преобърнал живота. Беше Дейвид Гогинс при Джо Роган. Не знам дали го знаеш, Дейвид Гогинс. Но ти ще ми разкажеш сега. Да, той е бивш такъв тюлен, който е бил супер дебел. И е чернокож. Да, чернокож. Да, той е негър. И са му казали, че няма как, буквално са му казали, дебел негър няма как да стане тюлен. Гадно. Да. И той каза, вика мен това не ми беше проблем, защото от малък той е израснал в тия средните щати, мисля, там, които са предимно, нали, с бели. И вика, от малък са ме наричали негър, негър, негър. Вика, мене това не ми беше проблем, това винаги ме е надъхвал. И вика, когато ми казаха, няма да станеш, вика, свалих, мисля, че е свалил нещо от типа на 50 кг за 3 месеца, нещо е такова. Буквално да. Зверско постижение. Минава всичките етапи на тестовете и става тюлен. И сега е много отслабнал, понеже е станал ултрамаратонец вече. И тича, мисля, че е направил световен рекорд 5 или 6 уикенда подред. В 100 мили. Да, 100 мили, да. Да, всеки уикенд. И вика на... Не знаеш, че казва така. Да, на първия, примерно това разказваше, вика на първия маратон, на 20-та миля, примерно ми се разкървавиха краката. Ми се скъсаха обувките. После на 300-та ми се разкървих краката. На 50-та повърнах. Майко ми, да. В смисъл, почнах да повръщам постоянно, нали, докато не остане нищо. Вика на 70-та се напиках, на 90-та вика се насрах. С извинения, нали. Да, но вика то пълен, нали... пълно саморазрушение някакво на тялото и нали всички, той това казва, всеки нормален човек ще каже още на скъсането на обувките. Ще каже, мен ми скъсаха обувките, ай, следващия път ще пром. Да, правя. И той вика, аз бях казал, че ще го направя това нещо. Накрая показваш, имаше снимки, паднали са му всичките ногти на краката, някакви ебати, но той ги е направил тия 100 мили. И като цяло самата му философия за живота е, че нещо, което много повтаря, че всеки в себе си има inner bitch voice, такъв вътрешна кучка, която за много от нещата се опитва да го откаже. И той това казва, винаги трябва да я мачкаш тази вътрешна кучка. Примерно ставаш сутрин и ти казва, да ида ли да тренирам? Не, сега е много студено навънка, нали? Дай пини кафенце, погледай нещо на YouTube и такова. Винаги трябва да го мачкаш този глас, да направиш това, което е, което ти се струва дискомфортно, за да получиш удовлетворение. И то наистина стана така. И покрай него, аз това, което разказвам и в откровение, бях в една много голяма дупка, реално, когато се изнесох от нас в Овча купел да живея. Това се случва миналата година, реално. Като мина короната, всичко затвори. Това момчето, което ти казвам от залата, което също ми беше като бащина фигура, той почина от инфаркт. Супер, нали, така редица тегави събития, ние нямахме участие, нямахме работа, по цял ден седиш вкъщи и не ти дадат да излияш и на капак, нали, не даваха и да се тренира. И не мога да отида дори и на лостове. Помня, отивам на Витоша и катеря пътеката сам през седмицата, нали, нямаше никакви хора. И на Княжево горе на Бялата вода някакви полицаи ме виждат, това полицейска лента бяха сложили, стой младеж, какво трябва да ме гонат. Разбираш, един дядо ми показа една пътека из такох и към това как ще го обясня на децата си един ден, нали, че съм ходил на поход на Витоша и са ме гонили полицаи, че сам поход на Витоша, да. И тогава бях в така супер някаква екзистенциална дупка, като се изнесох, защото бях сам. Изнесох се от баба ми и останах сам с мислите си в този период. Докато като бях при баба ми, нали, като... Постоянно има някакъв диалог. Като има човек с теб, имаш някакъв разговор, някой с който да си говориш, като останеш сам, става много тегаво. Примерно ставаш вечер и почва мислите, нали? Ма е много полезно. Да. Много е полезно. И тогава, общо взето, благодарение на този човек, успях да застана лице в лице с себе си и да си изговоря всичко, което си мислех, но някак си ме беше... Викам си, абе... Може би е така, ама и да си поговоря малко с всички себе си. Всички дискомфортни истини, си да, кажеш. Да, сам със себе си. Такъв, са някой ще каже, това не е къв лут, нали? Не, братле, никой няма си го каже, всички го минаха. Това, особено в този период. Да, всеки да, имаше да. Този проблем. Катарзис, буквално катарзис е думата, някакъв душевен и нравствен едновременно. А, ето, това е един такъв етап, за който разказваш. Да. В тази песен.
Обаче стигнаме до нея. Между другото, в песните ти казвало ли си, че имаш много прозодии? Прозодия, когато сменяш ударения, когато обръщаш думата така, че да стане на рима. Това някой го беше казал в... А брат, аз не съм чувал толкова много прозодия. Аз имам думи, които дори не знаех, че мога да се направи на тях. Да. Бях такъв, брат, едвам разбирам някои думи, едвам ти ги разбирам. Не си ли искал да се съобразиш с това нещо? Не. Разкажи пак, ми за пак, това. Пак дето ме пита преди малко, не ти ли е тъпо, нали, че си то, като те вият хората, нали си... Моята работа е да, да питам, да, брат. Да, на твоята работа да кажеш не. Аз, това е при Цанов, защото ме пита, нали, не ти ли е тъпо, като дразниш другите хора, и аз това му казах, че още от училище с него. Ние си бяхме такива дразнители в класа, дето постоянно се хилиме, правиме смешки, гонат ни от часовете. В смисъл, аз съм си такъв герой, който обича по някакъв начин да подразни другия, и може би това ми е спечелило и място, на което съм. Може би, благодарение да. На визия, иска си така нататък, съм подразнил достатъчно някои хора, за да разберат, нали, кой съм и какво правя. Визията за мен, тя е част от стил, който въпросът е, че той е част от култура, така че тази визия е доста вече доста разпространена още преди това, така че тя не е такава драма. Но деца вика, човек не го съди по корисите, съди го по... Ми, нали? Много хора не мога, ми непознати хора не могат да ми простят до ден днешен, че си татуира главата и врата и ръцете. Сега трябва това, твоята глава. Да, да не е от, от тогава за тях станах наркоман. Не знам защо в България, да, в България като си направиш татус на някакво по-видно място, ставаш наркоман. Не знам. Ако се надушаш, ставаш татуиран. Не знам. Е, нов начин за татус. Да, да. Това е супер странно, това е супер. Както си направих на лицето и вика то, его то и то стана наркоман. Тъп, това е елементарно. Проблема е, че много, много елементарни неща има в живота, които правят тия безумни спънки за приемственост, става просто. И това е безумно. Но мен, например, тия прозоди някой път направо ме изяждат слушането. Повечето пъти гоним някакъв фол. В смисъл, ако правим, да кажем, ако е дрил песента, понеже е UK дрила, има едни, ти пропускаш първо време и влизаш на второ време. Точно така е. Но продължава да има думи, които може да използваш, за да не стана тази прозоди. Сигурно, но то много от пътите текстовете са на някакъв фристайл. Това ще ти му казваш, защото не е трети покърва. Да. Не е нещо, което съм седял преди и съм го мислил супер дълго време. Да. Ами е фристайл буквално. Е, това е дори да не е директно на микрофона, ами както да е написано Сембапа. И да съм... Да, да. Това е. Реално те са повечето пъти са фристайл. Като каза UK дрил. Паралията върте сме я намерили в един UK дрил. Да, тя е. Тялата, на... Даже и твоето интро, дето. Да. Оттам ли е за това нещо? То са шаблони, раунд, тия флоуве. Така е, ти шаблони. Ако извадиш 9 от 10 UK дрила, има такова интро. 100%. Да, с затишие, с такова, с повтар. Това са си всяка музика, нали, си има цено да кажеш на народна музика се играе ръченица. Примерно, то си е вървят ръка за ръка, нали, тия нещата. Да, такъв е малко тесен, малко тесен стига това. Uh-huh. Какво правим, като не става този стил? Той ще мине, като всеки друг всяко стил. Нещо минава, даже вече аз те питам, защото примерно това мога да е вдъхновението. Това не е лошо. Вдъхновението е прекрасно. Ние, например, сме взимали, имаме една песен кокаина, ние сме взели целия припев. Изобщо не ни вълнува. Писали сме на човека е казал, готино е, ползвайте го. Ползваме го. Това е вдъхновение. Аз те разбирам. Просто искам, просто няма лошо да го кажат хората. Нали? Защото тук витая някакъв мит, че ако нещо го има някъде, то е крадено. Да. Не мога ли хората да се вдъхновяват? Ами ние сме в песни, в които сме имали рапа е това. Е, рапа е това. Нали? Взимаме този семпл, правим това, така е станало. Копане. И сега като го направи някой, излиза, че се едно, че той от бесилие го взема го откраднал. Не, кеф има. Не, да, нали? Абсолютно кеф искаш има. Да го чуеш по различен начин. Има кеф и искам да го покажа. През моята гледна точка, ние сме скандал заради абсурд. Моля го скриеш. Нали? Тъпо да се опитваме да го крием. Она песен кокаина идва от Майами, Асин кокаина. Тъпо да го криеш. Обаче като кажа на някой колега, бе, пиш, това е оттам. Не, то случайно. Как случайно, бе, пич? Няма лошо да бъдеш вдъхновен. Това е идеята на цялото нещо. Аз съм се вдъхновил и съм решил да правя рап преди години. Нали? От някъде идва вдъхновение. Абсолютно. Чудно ми е защо хората крият вдъхновението си. Случва ли си да имаш вдъхновение за нещо, различно от като тема? По принцип, и да кажеш, няма да по го пея, защото мога да ти кажа, да си обясня защо го крият, защото какво си мисля аз? Когато го напишеш отдолу, и хората ката това е откраднато и въобще не искат да, смисъл, не искат да възприемат въобще какво си направил ти. Много голяма част от хората. Да. Тоест, за тях това е някакъв смъртен грях, все едно. А, е, това искам да кажа. Което е... Не мога да го разбера, що е така, нали? Да, но... и като няма си пусна файер, си пусна
еди коя си чалга, която не е открадната. Да, да. Нали? Да. Между другото, за чалгата това ми е много интересно, защото никой не го е... Никой не го обсъжда, че са крадени. Не, те го обсъждат хората рано, които реално не я слушат тази музика, но хората, които я слушат, им дреме на една работа. Нали? Точно така. Всяко нещо там е крадено. И може би от това трябва да се замислим, че тях им е кеф на тия хора, че тази гръцка или сръбска песен я има с български текст. Да. Нали, не коментираме, че повече пъти текста, нали, на български е под всеква критика. Да, и е да. Пълен ужас, защото в гръцките песни, примерно, те наймат, доколкото знам, повече пари отиват за текста, отколкото за дори за изпълнителя. Наймат такива поети. И не би ли било редно, според това? Говорих си с моя приятел Годжи, той знаеш какво каза, аз го питах точно това въпрос. Кое е по-важно? Текста или музиката? Нали, защото той прави двете. Да. И викам, аз не правя двете. Кам, ако има някой да трябва, питам, трябва да е човек да прави двете. Кое е по-важно? Той ми каза нещо, което и ти ще разбереш много добре, и аз го разбирам, защото аз съм на същата вълна. Той казва, в Библията пише, първо бе Словото. Това абсолютно. Е. И човек, който прави страхотна музика, и е добър музикант, и пише хубави текстове, самият той твърди, че първо е Словото. Затова, аз пък затова ти обръщам внимание на прозодиите. Защото първо е Словото. Да. Според мен. И това, което, нали, ти правиш в момента, не омалважавам екипа ти. Но казвам, че без нито една от тия думи, тия посоки нямаше съществуват. Нали, и тия врати пред теб, които си отворил. И е прекрасно, че ги използваш по начина, по който ги използваш, а не по другия, който си казахме, че може да бъдат използвани. И всичко, което се случва и се събира заради словото. И това е и основата на хип-хопа. Нали? Абсолютно. Айде да кажем нещо. И го ползваш по хубав начин. Правиш го готино. Според мен. Да, е, това исках да те питам. Други теми, друг стил песни, друг вид тема в песен. Имаш и колко разнообразие имаш в текстовете по твое усещане? Като теми, като тематики, като цялостната визия на това. Това, което, примерно, сега с пурата, Мбапе, Хъс, Уснащата. Значи, като музикално звучене, в смисъл като музикално оформление, имаме много различно звучене. Като текстове, общо взето смятам, че, нали, има една посока, която за годините от 2014 до ден днешен тя не се е променила. Някои хора ми казват, че това е тъпо, в смисъл, че са такива, нали, сега пак ще слушам, нали, за тренировки, мотивация и такова. Нали, тук ще искаме надъхва да правя нещо. Макар да правя нещо. Да, и вика. Да. И... Въпросът е, ти какво мислиш по това? Точно по тази тема. Ами пак не ми пука. Смисъл, не съм тръгнал да пея за нещо, което не чувствам, защото, примерно, съм видял, че някой пее и дай аз да го изпея. Нали? Не съм... Ти самия каза, че си го започна, защото не го правят. Да. А не, защото някой го прави. Точно. Нали така? Да. Точно реално имаше хора, от които са го пяли до някъде преди години. Алекс Пи, примерно, хората от гетото, тия хора, нали, имаха песни от 2000-ните, които засягаха такива теми, и мене ми се искаше да има повече и да има някой от новото поколение, който да ги подхване тия неща и да пее точно тия неща за спорт, за мотивация. Ти приемаш се реално... като наследник на та концепция? Да, те са ми били, влияли са ми по много голям начин в това време, и много от песните реално аз дори си говоря сам на себе си. Да. Тоест, особено от първите, тия, които са за надъхване и за такова, аз едно си говоря на себе си. В смисъл, направил съм я песента като обръщение към себе си. Надъхи се, направи това, докажи се, покажи характер, покажи сила. Нали, тия неща съм ги... Те важат и за мене. Нали. Добре, по този повод, продължаваме по този повод, защото ми е любопитен. Сега, в момента, би ли кривнал в друга тема, ако ти се прави друга тема, ако се прави нещо друго, се говори, или би продължаваш ли да правиш този стил и да говориш за тия неща, защото там е фенската маса? Не. Там е твоята база? Не. Напротив, даже аз по-скоро виждам как сам аз градирам чисто житейски, и с мен и този стил. Тоест, ако фанеш албумите, изчиствам нещата, които преди съм пял под влияние на определени артисти или музика, да кажем френски, немски, UK, каквото съм слушал, и свикам я да го вкарам по някакъв начин на български това. Но не съм аз.
Да, почва да излиза твоето. Да, да. В момента, в който съм усетил, че това нещо не го чувствам, не го таковам, го махам и то се изгражда, нали, точно това, което искам да кажа, да, тук и сега да го кажа. Това е хубаво, това е хубаво, защото аз смятам някой... Айде, да знам дали са колеги. Колеги са още, нали, все още, не все още, как така. Все още не са колеги от тези, които, както сме аз и ти ходим, да изпълняваме ги тия неща на живо. Ами те първо прохождат, новите, нали. Те изпитват страх от това, че приличат на някой, например. То е нормално. И ние сме приличали на някой. Всеки е приличал на някой. Но то през това нещо почва да се откриваш себе си и, както кажеш ти, на принципа на елиминирането започва да излиза твоя стил. Това значи ли, че ти смяташ, че пюр версията на твоя стил още не е излезнал, или тук вече почва да излиза? Може би сега почва да... Иначе тия са по-добри, стила, виж, тия са по-добри, да знаеш. Да, той стила от началото, нали ти кам, той си един и същ, аз си пея за едни и същи теми, едни и същи ценности и така нататък. Да. Ако фанеш тая Hate City ST, която е 2014-та, да, и съм някакъв пълен гамен с глупавите идеи, нали там, за охрана и за пакети и такова. Това е велика история. Да, но това не е присъствало в музиката, т.е. аз не съм тръгнал да кажа мята и продава и такива неща, защото аз съм знал в ония момент, да. Тогава, че това не е правилно, че не искам, нали, да влияя така, и дори да съм го изпял някъде, че съм минал през това, то е било чисто като документирано. В смисъл, документирал съм си аз в този момент, нали, какво съм минал. Интересно ми е сега дали изпитваш напрежение от образа, който си създал, защото той е в тази рамка на този стил и тази тема на текстовете. Дали изпитваш напрежение от това нещо, защото винаги се получава, винаги до сега се е получавало, искаме стария Ендо, искаме стария Димчо, искаме стария, нали, могат до разкрай въртле. Да. Се искат стария. Но той е стария, изпълнител е сложил край на този стария, защото той изпитва напрежение от собствения си образ. Има нужда да кризне нещо, иска вече да каже нещо друго, иска да каже копалета, чакай да малко, окей, това го разбрахме. Искам да кажа и това. Аз съм артист, имам още много неща в душата си, които не са в тази посока до сега, искам да изкарам нещо ново, нали? И там се започва мяо, хората почват да го мразат. Затова ми е любопитно, ти имаш много песни в тази стилистика, любопитно ми е дали изпиташ напрежение от собствения си образ в момента. И, не. И, да, не, дали, и... дали заради това не кривваш? Като цяло, за мен не трябва толкова много да те... Пак стигаме до тия подкасти и хората, които съм гледал и са ми влияли. Треньори дори в залите и така нататък. Не трябва да се влияе един човек толкова много, защото дори пресен пример. Наскоро бяха качили една статия. Моят треньор по бразилско джиу-джитсу беше написал, нали, че обратно е в България, и от една спортна медия качили статия във Фейсбук, че той е обратно тука и рапър Афар тренира при него. И отдолу гледам, цъкам коментарите, и отдолу гледам, аре и то почна, защото е модерно, а и то ще става боец и така нататък. Те не знаят, че аз тренирам, примерно, карате и айкидо от 7 годишен. В смисъл, аз съм проходил, нали, по тия, почнал съм си от японските и така нататък. Да, в смисъл, това откакто ми е... те знаят, не знаят за това. Да, понеже сега съм почнал да тренирам специално джиу-джитсу и отдолу яко храна. И то стана спорт. И то наркоман стана спортист. Наркоман, е такива, да. Шом си с микрофон си наркоман, батя. И аз това виждам. Ако тръгна да... Ти глата ли си татуирал, бе? Да. Наркоман. Нали? Хвален, колтайка, отреп. И оттам виждам, че ако тръгна да пея за... В смисъл, ако пея наркотици, курви и такива неща, ще кажа, то развръщава младеща. Пея за спорт, то пее за спорт и ходи на спорт, защото е модерно. Реално никога няма да има угодия, да. Така че, реално, човек трябва да прави това, което усеща, това, което е той, и това, което му дава ония отгоре като знак. Да, хрумно ми нещо по тази тема, която каза, обаче забрах какво беше много силно. Ще стане много яко. Е, да се я. Забрай какво беше. То ще изключи. Ти не пиеш алкохол? Mm-mm. Не пиеш алкохол, цигари, не пушиш? Само пури. Пури? Е, да, не видях в клипа. Да. Разбрах, че се напил на две участия. На две не. От време на време, значи едното, на което пих, беше в миналата година, след като се пребих с Т-Макса. Що си пил? След като се пребих с Т-Макса. Там ли ще почне? Да, и то буквално в Баунс в Слънчев бряг, ако сеш как е сцената, смисъл, там ти трябва два крака да се качиш на нея, аз ги нямах. И такъв ставам с гъс, е така, и това, той има 6 човека, примерно, разбираш. Да. Аз е така с гъс, так, дигам си крака, е така, разбираш, да се кача на сцената, так, да. И реално, точно преди я изляза да пея, и се замислям, че аз паднах с 80-90 км.
се забих в една кола и реално бях супер щастливец да се размина само с някакъв раздробен крущял там на коляното и разкъсани връзки. Много хора при тази ситуация остават инвалиди или много момчета си отиват. Да. И просто в този момент си казах, бармана беше до мен и викам си пияно. Сипай баце, защото... Дигнах, е така им викам на хората, нали аз не пия. Обаче миналата седмица ми случи едно много тегаво нещо. Жив и здрав съм, можеше да не бъда тук тази седмица. На здраве. И от едно на здраве ли бе? Не съм се напил, но ми стана хубаво. Е, стана ми приятно. Да, иначе за напиване, напивал съм се на рождени дни на приятели. Публично, нали? Говорим, примерно в някакъв си празно рождение ден в 33 или в ЕТКО, ми се е случвало после... Кой беше диджей в 33? Не беше Тери Джордж. Не беше Тери Джордж, обаче толкова се бях напил. Аз пуша, тогава помня, пуша две пури, наргиле, и пия. Ти какво? И пия. И то в един момент... И ти и двете пони, това е много, братле, и ти си такъв помог... Точно, да. Ус! Да, да. Извиняй, брат. И то... Това е яко. В един момент... Аре, отпусна си душата, какво толкова... Забрал съм, какво съм пил, водка ли пиех... Да, водка ли пиех, уиски ли пиех, губи се чашата, пием някакво, какво има там. И в един момент толкова съм се нокаутирал, че седа, седе и един приятел вика, ела додолу, и аз гледам, ставам такъв. Штрак. Правя така, сядам и викам. След малко, брат. След малко, брат. Люката сега. Случва се, братле. Погледах си и дойде ми нещо павъра по едно време и викам, ако пуснат, викам хъшове на Слави, викам събличам, викам гол. Нали? Да. Абсолютно. А по принцип в 33 е забранено, в смисъл ти е да, забранено. Само за танцорките. Да. И около нас футболисти, някакви таки имаше, празнуваха, нали, от... И аз тогава пускат хъшове и аз само я чувам така, както я чувам сва на тениската, две бутилки, я така. Да. Yes. И на следващата сутрин само се събуждам и гледам някакви приятели, някакъв футболист от Левски или откъде е снимал стори, такъв ме качива, вика, моля, вика да те гледам, вика постой, вика това не съм очаквал, че ще го вия, вика и в 30 и оттам идва в БСК се имаме на едно такова гол на сепарето с два моета, оттам идва, оттам идва, да. И... гледай какво не ще прави тази чалга, направо ни разказва играта. Но смисъл не е, и пак, дето ме питаш, нали, за образ и за такова. Да, това ми е любопитно. Не ме е било срам, примерно, че някой ще каже, виж са, фара тук и да отида при мен и да седя е така, поне съм фар и съм, нали, някой мой приятел има рожден ден, прекарваме си готино, не си... Знаеш, кой друг съм виждал в 33? Това няма го повярваш. Да, кажи. Знаеш, кой съм виждал в 33? Дуейн Джонсън, брат. Лъжиш, брат. Не, да, не, да, не, не лъжи. Да, Дуейн Джонсън на рождения му ден, да. Снимат, да, бе. Да, снимат в... Бояна, точно така. Снимат Херкулес. Кажи честно. И, да, и нашия има рожден ден. И го завеваха в... Аз бях там. Аз бях там. И ние сме в дискотеката, брат. И аз гледам там на Оспаре и викам, кой пеле. Очаквам... Това не е вярно. Не, просто беше там. Очаквам да ми кажеш сай и не знам дали знаеш кой биха в 33. Биха Дуейн Джонсън в 33. Не, в Люлин, тук имаме две момчета в Люлин. В Люлин Жан-Клод яде бой в една кръчма. Да, бе. Жан-Клод Ван Дам. Дали, бе? Да, бе, човек. От кино центъра го водят, там човека да забавлява, на кръчма. И в Люлин, да, Емо Каменов го води. И отишъл сам в Люлин на човека на кръчма и накрая го бият. И аде бой Жан-Клод Ван Дам у Люлин. Е, това е. Къв си ти, то рекла, аз съм Жан-Клод, ти река. Е, аз съм парно. Жан-Клод след една седмица в Люлин. И го нашамариха у Люлин. Жан-Клод Ван Дам. Е, това е. А пък бях на една друга случка при Коцето в неговата дискотека. Това и Коцето някой път, ако ни дойде на гости, ще го питаме да го разкаже. Рамштайн правят огромен концерт тук в София, след това приключват в Плаза. Участие има Илян. Аз съм там. Аз съм там. Е, това е. Аз съм. Линдеман, ако не е пикал в ледарката. Бате, разцепиха се, излезнаха циганетата, излезнаха там момчетата с рототоните.
Те голем кебаб там. Е, не. Кофяха, страшно беше. Накрая искаха албум на Илян, някакъв албум да му вземат. Музика не харесва. Харесва музика. Обаче Илян нема. И, Happy birthday и там, един диск, там един диск се записва отзад с негови песни на компютъра. Смятай. И се носи на Рамштайн. Е, баси, и Рамштайн си взеха това. Мани ми, те идваха на още едно участие на Илян, защото съм фенове. Да. И пътуваха от Германия тук за участие на Илян. Дали, бе? Това са истински истории, брат. Знаеш какви абсурдни истории има с известните личности тук. Ами ония дет са бласна на Витушка, той актьора, как беше? А, Бутор, да. На Витушка, той идва в България, имаше малък погаджет. Това от 300, той, не от 300, а от... Да, от Бутор с колелото копале, беше се прибил на Витушка. Беше паднал с колелото на Витушка, се беше отрепал. А? Мене ме пита за посоки. Тебе те пита за посоки. Аз ти кажа, брат, това са все истински истории, да ти ги разказвам. Ето сега този... Той се беше претъркал на Витушка, нека беше паднал там. Представиш ли ти седиш у Рафи тук? Нека... Спартак! Я Спартак! Леонид! Да, гледай! Той мога носи копия в колело, постоя в кара. И аз диш кон, но това колело си не е работа. А да, Джизус отиваме на това. Кой Джизус? Рапъра. От... Немския рапър. Да. Е, мале, от него го очаквам. Да, и Гоцата вика, къде сте, бе? И викам, идваме сега към дискотеката. И той вика, ами той вика, Джизуса, вика, сухраите, пикае пред дискотеката. Да. Той, а наши на, на, наши на тайга към украдна часовника в Слънчев брег. Да, бе. Ти не знаеш нищо, човек. А историята за тия... Не знам на Емо Камеров за... как му го откраднаха в Задруга. Е, това как сме се смяли. Де ми е сад? Де ми е сад? Ебо те сад, брате! Да, и гледах една история за тия... за. Врати ми сад, брате! Не знам кой е. Ice Cube, не знам кой беше. Или Exhibit, Exhibit по-скоро в България. Отива в Несебър, копале. И там е бате шоуто. Той е влюбен в Несебър. Същия ден. Кой ми го разказа това? Малкият доп. Малкият доп ни разказа как там същеле са. Бият, то било чудо. А, как се чувстваш в дискотеките, брате? Как се чувстваш в тия клубове сега? Като вече си на пангара с голяма да бройка. Вече да така не ходя. Ако трябва да съм честен. Къде не ходиш? Дискотеки и клубове. Не, не, цяло... на работа имам предвид. На работа? Не да ходиш на дискотека. Да, на работа като на работа, иначе не ходя и не ми е кеф. Как се чувстваш сега на работа? Аз наши, като започнахме случаето преди 5-6 години, така по 20 лайфа на месец, стана много тегало. Да. При нас беше мега тегало, брат. Mm-hmm. И то транзишън е много, много странен. Изведнъж так започваш да се радваш, кефиш се, обаче има дни, в които си жив човек, както каза ти. Да. И днеска просто не е... То не, че не е за лайф. При нас, в нашата глава, не съществува днес не е за лайф. Просто съществува днеска, аз съм много шибан на този лайф. Ще ти разкажа случка прясна от това лято. На мене ми се случват някакви лични неща, смисъл тегави. И отделно в същото време, Войчо ми е... Той почина сега преди няколко месеца. Войчо ми е на легло. И се редуваме с братовчет ми. Ходим да се грижим за него. И вече човека е много зле. И аз в този момент съм сринат от гледната точка на това, че виждам човек, който за мен е бил пример през целия ми живот. В смисъл, той си имаше негов бизнес, винаги е бил самостоятелен, глава на семейство. Бил е пример за сила. Да. И ти го виждаш този човек, че е край вече. Смисъл. И през това време имахме участие. Отиваме на участие. Бяха се навързали Бургас, Лозенец, Слънчев бряг с Джизус, въпросното. Да. Имаше един ден пауза, 4 дни, аз викам, оставаме на морето, няма да се прибираме в София. След на втората вечер в Лозенец, баба ми звъни и ми казва, Войчо, ти почина. И... Разпад, брат. Буквално се разпадаш. Хода и рева по улиците. На Лозенец, на курорт някакви хора ме виждат. В смисъл, мене въобще аз не знам къде се намирам. Седя с едно приятелче и с Никол. Седим в фоето на хотела и седя и рева пред хотела в 2-3 часа прямо през нощта. И на следващия ден имам участие. И на последващия имам пак участие. И Пайтака ми звъни и ми вика така и така. Тебе сигурно ти е едно отегло, искаш и да ги отменя. И на миналия ден аз съм видял супер много малки, които са ми казали, нямаме търпение, чакаме те, еди, какво си е, и аз сещам за тия малките. И си викам, това е сега лятото на морето. Мога да няма никога повече шанс да ме види.
Викам, трябва да ги направя тия неща. Викам да се стегна, да съм мъж. Защото викам, знам как ме е учил Войчо ми и какво ми е казал. И сигурно нямаше да ми каже, остави си работата и стой някъде да ревеш. Щеш да ми каже, стегни се, свърши си работата и после се прибери. И така стана, че аз излизам, участие пак в Хасиенда имахме, пея в Хасиенда, това нещо се е случило в този ден. Снимки, такова, хората, нищо никой не е разбрал от хората. На следващия ден се разболявам, супер тегло, падам и напълно гласа. Аз ме е в бедрум пред 5000 човек с Джизъс, който на мене ми е един от най-любимите артисти от немската сцена. И аз супер много се вълнувах, нали, за това нещо. В тази ситуация ми беше ми се тази смисъл. Исках просто да, нали, да мине, но аз отивам. Бях пил 6 парацетамола. Гласа, излизам на саундчек и съм... нямам нищо, да. Нищо. И викам, леле, аз тук как се изложа. Не знам какво стана. Излязох, изкарах си целия сет. Излизам от бедрум. Снимам се с някакви хора. Палим колата. Тръгваме директно след участието, приема в 5 часа и в 12 часа бях в София на погребение. Без да спа. И реално след такива неща претръпваш. В смисъл, това е може би най-тегавото, което може да ти се случи. Mm. Да си артист и да имаш някакъв ангажимент и да претърпиш, нали, нещо. Ето, кой ти го, буквално го претърпяваш на сцена. Мисъл, пред хората ти го преживяваш това нещо. И от тази случка на там вече не мисля, че има какво повече да се говори, но просто имаш работа и трябва да я свършиш. Mm. И ние имаме много такива случки. Не сме ние темата. Изморяват ли те куговете? Да. Това нещо, mm-hmm. Изима ли ти всичко? Това, братле? Аз в нормалния живот обичам да си легна преди 12, ако мога. Т.е. ако нямам, нали, някакви ангажименти и това нещо в повечето случаи да седя след 12, трябва пия прием монстър, за да не заспя на участието. Да. Има и... много захар в него. Не, без захар. Без захар пия. Да. И съответно, прием, като има 2-3 участия, си преебавам тотално режима и да. Почвам да после да не ми се спи преди 3-4 часа и става един такъв верижна реакция, много, много гадна, нали, за организма. Изморява от гледната точка на това, че аз не се приемам за някаква звезда или за някакъв по-различен човек. И сега бяхме във Варна оня ден и аз съм болен, в смисъл беше ми много, дето ти казах, стана ми нещо на синусите и не искам да, искам да... Ти ми показа, да. Да, и вървя по улиците. И нали всеки, фаер, и ти в такъв момент искаш просто да вървиш, да стигнеш някъде и да... Да. Да. И в този момент това е по-скоро изморителното, че много от пътите искаш просто да си ходиш, нали, като човек по улицата и това да е нормално за хората, а за хората е ненормално, че ти ходиш. Примерно, ден пазарувам си в Фантастико и съм си взял на ни туалет на хартия. Такова е едно момче... викам и аз се рада. Хората са някакви такива... Те смеят мен, не ми е смешно. Аз викам, вика, верно ли сам си пазаруваш, няма ли някой да ти пазарува? Разбираш, те е такива някакви, нали... Да. И е това е, нали, изморително, че хората живеят с някаква тяхна представа за тебе от видеото с гледанията и лайковете отдолу. А ти си... човека, който иска да си разходи кучето по ланцук, умърлен в центъра. Хората, виждат в клипа, така си мисля, че си ще ти кажа най-стария. Тъпа, няма ти разказвам много неща, защото ще стане много разточително. Имам една песен с един ланцук на един център, тук на София. Чужди усмивки. И аз съм с това червен ланцук. Да. Той червен ланцук, значи като я качихме тази песен, като видях, че за 2 дни направи 1,5 милиона, бях такъв ясно, този ланцук никога повече. Няма обличане. Да. Нали? Служих го там, прибрах го. Аз съм ти го гледал, ти си го разкал в един път. Да. Прибрах го, братле, викаме, бил майката, няма го обличам повече. След 3 години го обличам този ланцук, отивам до Фантастико.
Аз живея тук в фантастика. Да. Тивам да пазарувам, виждам един и ти само с това ли ходи? Това, защото той вижда всеки ден тази песен, аз съм се стоанцо. И само вижда на живо и ти само с това. Това беше втори път, който я облекох. И третия път, като го облекох, го изгорих на песната циганска сватба. Да. Тогава имах ужасен случай. Ние сега, всяка между другото, след това, защото това ни беше първото такова истински тежко лято, което е съчетано с някакви лични драми, лични проблеми и супер много дати. Да. Между които ти нямаш време, дето се вика, си пуснеш прахосмокачка вкъщи. Да. И ние имахме също такъв случай в Бургас, пеем в... Това беше след погребението на Войчо ми, пътуваме следващата седмица, имаме Бургас и веднага след Бургас имаме Слънчев бряг Банс. Първо пееме на The Voice на Морска гара, да, и пътуваме след това. Аз нещо пак няма глас, пак беше някакъв супер... Те тия неща, нали, седят като някакво anxiety такова, като да. Някакво тревом, сега ще ми стигне ли гласа да изкарам. Хората как ще ме вият? Ще моли да им доставя кефа, нали, който те искат да изпитат и така нататък и така нататък. И там ни бяха сложили 5000 деца, примерно, на Морска гара и ние излизаме от този подземния паркинг там в Бургас и аз си карам колата, нали, те ме виждат всичките тия деца. И изведнъж всички почват да блъскат по колата, mm-hmm. а ние сме аз, Никол и такой. В мене почва да усещам, че почва да се надига нещо, в смисъл като някаква не паника така, da. Но нещо много, много гадно. В смисъл така ситуация, де ти се чувстваш като някакъв, буквално като в зоопарка, мечката дето е и нали da. Всички... Само, че ти си заобиколен, ритът ти, бутът ти, колата блъскат, да, такова, свали прозорът, да, светкавици от всякъде, такова, ти не мога да караш буквално да те имаш, нали, да продължиш към следващото място. Минахме, стигаме до бариерата и то на бариерата човека нещо тръгна да чете номерата, понеже бил безплатен паркинг, а ние сме седяли един час, разбираш, един час, два лея паркинг. Да. И той тръгна да гледа сега дали нашите коли са с безплатен паркинг и такова. А ние сме дали газ, взехме някаква преди. Те зад нас тичат хиляда човека, разбираш. Това от порта, да, до бариерата. Точно така, да. И то човек се бай-бай. Аз му свирка му, викам, дай бе човек, викам. Да. Нали, такова, той излия, вика, какво свириш, бе? И в този момент усетих къде това, което ти кажеш. В смисъл, не си ти, излиза нещо някакъв, дето викат някакви бесове. Да, излизат от тебе някакви демони, да. В един момент, в който ти просто е трябвало да бъдеш сам, да си останеш вкъщи, да премислиш някакви неща, но ти имаш работа и ти трябва да си някъде. И то не на едно, а да се транспортираш, да се телепортираш в градове в някакъв период от време и ти нямаш право да не си там и да не си усмихнат и да не си. Да, и в този момент... Има нещо, което избива. Аз тогава им се извиних на всички и на момчета и на това викам, съжалявам, нали, че ме виждате такъв. Но просто има някакъв момент, в който има някакъв предел. Търпиш, той изригва от тебе и е неконтролируемо. И затова след това цялото лято, което минахме, аз му звъннах на Пайтака и му казах, че сега имаме, нали, покрай албума, имаме 12 дати в кратко време, имаме бая пътуване. Календар, да. И му казах след това от до година 2-3 дати на месец максимум. Понеже аз усещам, че това нещо пречи на човека, който искам аз да бъда в живота си. Да. И му казах 2-3 дати, мога да е по-малко, по-малко и пари и всичко, но си ти. Предпочитам да си запазя, нали, вътрешния мир. Да. И защото виждам, че това, което стана на тази бариера, утре мога да ескалира в нещо... Още по-тегъл. Ние, когато го направихме това нещо преди 3-4 години, може и повече, като казахме край, имаме лимит на дати, поемаме толкова дати в месеца, да. Другото, съжалявам. Клубовете не ни разбрах. Направиха се на зверски интересни, разсърдиха се, публиката не разбра, защо всъщност имаме толкова малко участие. Те се отдръпват, защото това е част от реномето ти. Казват, ага, ясно. Не става. Уяде се то. Не само, че се уяде. Хората не го харесват, затова не го липат. Вече ясно, не става. И да продължиш да стискаш тази концепция, става шит. Но виж, ние продължаваме да я стискаме и това е. Имаме чистота на участията, определен брой, ходим в определени клубове, работим с... Само защото знаем, че те не взимат човешкото от нас. Да.
хубавите, с които работим, ни харесват, хората ни харесват, мястото ни харесва, града ни харесва. И, но това е варианта да се запазим и ние, както абсолютно, казваш, защото да, иначе става унищожително копле. Self-destruct. Има наистина това, което каза, между другото, това и за... Може би, което го говорим, е супер полезно за някои малки, които те първо ще навлизат в това и ще го гледат и ще станат артисти, нали, ще са по участие след години. Да, ще кажа, и може би се етап сещат, да, да, се сещат като го минават. Има някои събития, които аз сега, нали, минал съм ги и съм видял какво е, но съм казал повече никога няма да, примерно на частни събития, нали, не ходим. Много са трудни връзки. Защото това да отидеш, примерно някой има, случайни са миналата година, на рождени дни, на балове и на тако. Просто аз самия не се чувствам, че аз и моята музика сме за там. Да станат да, примерно 4-5 баби и лели с да, телефона хоризонтално и смърт с чест преди позора и седи някаква да, баба, примерно и те снима така и ти да, си викаш, ай, това, аз все едно бами, все едно пея на бами, развиш, така се чувствам не в този момент. Място, да, не е мой. Примерно отиваме на плаж. Хората са, да кажем, някъде на морето са на плаж, седнали, да, пушци на аргиленце, пекат се. Да, ти един микрофон на дуат колоните и ние да, пак пара, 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 лия да, и тако. Те хората, брати, се пекат си такова, никой не му... Брат, абсолютно същите проблеми, абсолютно същите драми. И аз седя, искам на този момент, в който го пее, искам да фърна микрофон, да се кача в колата и да си развиш някакси, ако мога натисна да, бутони да изчезна. Окей, разбрах. Да, кажи да, за Петрич, за Петрич. Ние имахме... Какво за Петрич? Имахме точно... В ресторанта. Кое? Дето бяхме в ресторанта. А, това ни е също най-кринжевото нещо. Отиваме в Петрич. Очевидно това е за всички, да знаеш. Да, да, знам, но отиваме в Петрич. Това е работа за чалгата. Да, да, да. И аз това съм го осъзнал. Отиваме в Петрич и човека ни каза, нали, уважение за хората, които са ни викали и са ни дали работа. Не, това няма не искам да кажа. Да, душевно състояние. Да, да, да. Отиваме и казва, нашето заведение има такава програма, че преди участието вечерта, тук сяда, то беше лятото, ресторант. В ресторанта има 300 човека вечерят, открито. 300 човека, от които да, повечето са бащи, жени с да, децата си. Разбираш, на вечеря хора, са. Които, да, въобще не им е до това, което ти правиш. Да. И това не ти си. И то в македонския край. Там хората са много люти. Да. Добри хора са. Не, не, добри, но... Да. Нали, откровенни. Не, да, откровенни. Да. И изведнъж този човек ни слага на една маса, буквално като сватбена маса, с сватбен диджей. Да. Дава ти микрофона и казва, изпълни две от най-хитовите си парчета да, за хората, докато вечерят. Да. И гледаш някой как си яде са... пърненката с кьополу. Да, брат, и да, ти трябва кеш, мани, мани. И само гледаме как се обръща. Бати неудобството, да. Ай, мъкни, че ям, бе. Е, така се обръща един човек. И аз му викам на тело, дай тая до припава. Следващата викам, пусни някоя с милиони, направихме от тя... Да. По-патриотичните, които са, нали, които могат да се изпее нещо такова. Изпяхме един припев. Викам, чакам ви до вечера. Човек так, толкова неловко. Да. Аз в такива момент съм се чувствал като мечка на Сенджир. Буквално. Да, буквално. И ония, сега почва си ригадулката. Да, ние сме на Витушка, но ти си мечка. Да. Клоун. Буквално си да, като клоун. Да. Буквално само да ти липсва маската в този момент. Да, да. Това и, е, и това на нас е са ни били много тегави тия неща, брат. И е тегло. Ние сме намерили фатката, да знаеш. Има фатка на частните участия. Просто отива и на големи фирми, братле, които са си направили гласуването, че искаме Fire да дойде. Да. Да, тогава. Те знаят, че иска то човек. Не, само там. Фирмата е 1200 човека, бате, и е бахти дивия купон. Да. В смисъл, то просто става мазаляк. Яко. Разбиват се. Но на тия частните са много трудни. Да, на рожден ден на дете. Какво за те? Да, вие водили сте хора, какво ще правят там? Не, какво си? Не. Да не чувам. Сватба, каква сватба? Някакъв ресторант. Не съм за сватба. Седят 200 човека. Така се запознахме между... с Тело, човек. Това ми беше първото частно участие. С Тело запознах. Бах ти с конфузната ситуация. No, те са някакви там каймака на дадения град. Ти пееш, бате, то вечера, то се не обръща. В един момент станаха там 5-6-10 човека. Те беха каймака на града, буквално беха 20 човека частно парти. И аз бях такъв, какво правим тук, брат? Добре, че се запознах с Тео. Изпях там, каквото изпях. Обаче, как вика, те от сонаго по челото изчезнах, бате. Развиваш? То е унизително. И предполагам, че хората не го правят, за да те унижават. Не. Не го разбират. Да, не го разбират. Те го виждат по друг начин. Бате... Аз съм убеден, че ония човек да, на оная маса, той го видя много яко. Из кефи. И каза, леле, той представи два хита, нали, пред, да, на вечеря. Да. И знаеш ли как ни пя и да, такова. Да. Много яко. Много добре се държа. Но ти вътрешно, просто... през погледите на тия хора,
аз чета вече коментари. Развиш, защото съм. Да, чел да. Съм вече коментарите и само като видя на някой точно. Погледа и мога прочета какво би написал този да. Човек. Да, ако мога... случва в момент. Да, е това е. Много е покритито. Бъгването ни от социалните мрежи и това, но... Не знам, аз коментари нямам. И си живея много добре. Бате, махнах коментарите след чужди усмивки, като прочетох. Там прочетох как точно с коя съм изневерил, точно тя как се казва, къде е било, в каква полза. Нали? Викаме, бате, измишльотините. Хората си пишете, бате, измишльот. И то, какво са прави на уния от скандал. Да, просто викам, fuck you. Нямате право на коментари. В началото имахме страшно хейт. Като песните бяха с по 20-30 хиляди гледания и всички отдолу. Тоя филма, реди, какво си е, що си, аз на всяко слагах сърчице и отдолу пишех да. Благодаря за подкрепата. Да, и всички сме го правили това, брат. Да. Всички сме го правили това. И на живо никой не се е случил така, дойде и не ми каже, ебати... Даже ми се случва, брат, някой виждам как пише някакви глупости, нали, те тропа в социалните мрежи и наживо ме вижда и вика, та новата песен, къв хит е. Да, да, да. И... Не, ако поговоря с тебе, като аз не очаквах, че си такъв. Аз мисля друго. Не, аз ти говоря близък човек. В смисъл човек, който те познава от квартала ти или тако. Гледаш го как те, при някой, директна случка, споделил ме някой във Фейсбук и то човек е сложил, примерно, смеещо се и отдолу е написал, то ли еди, какво си е, що си. И... Нали, знаеш, живота е... живота е живот. След няколко дни аз съм с кучето в центъра и се срещаме с този човек. И аз го виждам и го гледаме така. Просто поглед. Нищо повече. И виждам, че му стана удобно и идва и вика, леле, брат, та нова такъв хит е. аз го... Да. И аз само такъв му се усмихвам и викам, не си прави трудове, човек. Знаеш какво? Понеже те са такива, затова смятат, че изпълнителите са дволични. Същите изпълнители, които те гледат. Защото човек съди от себе си, брат. А, не, какво си говорим? Всеки си гледа от неговата камбанария. И смята, че той има същата ситуация. И, а те са такива. И после казват, те изпълнителите са същите. Не. Некои мога да не са такива. Това е... Шантава. Ние имаме и шанса да пътуваме и да се виждаме с страшно много хора, страшно много истории да чуваме и ставаме малко или много като психолози. И това е. С това сме им малко различни от другите хора, че изживяваме и техните неща. И техните неща. Естествено, аз съм правил песни по история на други хора. Не моя история, гледам я и съм такъв. Фак. Искаш да го разкажеш. Да, и го разкажеш, той е бати историята и си такъв. Това е бати историята. В смисъл, дали е моя, дали не е, се тая. Просто е бати случката. Па ние това правим. Абсолютно. Искаш ли към това? Защото като гледам, ние май мози седиме. И мога се прикаже. Виж какво чувстваш и се добре дошъл винаги тук при нас да идваш. Аз между другото бях разбрал, че си ми отказал гостуване. Дули каза, че си отказал да дойдеш. Да, това е в периода, в който ти казвам, че бях в тази дупка. Имал си период. Да, това беше период, в който аз лично усещах, че не искам да бъда никъде, не искам да говоря. Да, и другото, което беше при тях, в този момент просто усетих, че не искам да бъда критик, нали, на... На музика. Да, исках да поправя себе си, че ти си отказал да дойдеш да реагирате на песен, пък аз тогава съм разбрал, че си отказал да дойдеш гостуваш за тука. Да. Защото той прави двете неща. Да, да. И той е като, аз кари каква е рама, той отказа. Да. Нещо каза, че не му е момента, не му си да стане, иска да говори. И аз съм разбрал, за мене. Окей, окей. Да. Обаче той после ми разказа, Доли, че също се било за предаването. Да. Идва и като ти кев, братла. В смисъл, бутиш вратата и влизаш, те го знае. Винаги тук може и да се пие без никой да не види. Мога да кажеш, оставам, чакай само малко, колкото искаш, няма проблеми. Добре, дами и господа, на гости ми беше, мога да кажа вече, моя приятел. И едно момче с много готина, много красива история, която предполагам те първа ще се разкрие пред очите ви. Бъдете богосклонни, защото той е и човек. Не е само огънче. Да знаете. Днес мой гост беше Оги Файер! Мерси, брат. За мен е без чест. Бата жестоко. Даваме, пикаме се. Аз съм аз, вие го.